15 глава. През първите 4 дни Франчо Куотермас Хедър, Джак и Тоби почистиха основно къщата. Избърсаха стените и дюшемето, лъснаха мебелите, минаха с прахосмукачка килимите и тапицериите, измиха всички чинии и прибори, поставиха нова хартия в кухненските шкафове. Отърваха се от дрехите на Едуардо чрез градската църква, която ги събираше и раздаваше на нуждаещите се. В крайна сметка направиха мястото да изглежда като тяхно собствено. Нямаха намерение да записват Тоби за училище до следващата седмица. Искаха да му дадат време да се приспособи към новия им живот. На него и без това много му харесваше да прави, каквото си иска, докато момчетата на неговата възраст вече бяха в трети клас и седяха затворени в учебните стаи. В сряда пристигна колата на транспортната компания с малка пратка от Лос-Анджелис, останалата част от дрехите им, книгите, компютрите на Хедър и нейната апаратура, играчките и игрите на Тоби, както и останалите им вещи, които не искаха да изхвърлят или да разпродават. Познатите вещи правеха новата къща да прилича повече на техен дом. Макар че дните ставаха все по-студени и по-мрачни, настроението на Хедър оставаше приповдигнато. Вече нямаше пристъпи на неспокойствие, както когато Пол Янблът им показа за пръв път имота в понеделник вечерта. С всеки изминал ден този параноичен епизод избледняваше в паметта й. Тя избърса паяжините и буклуците от спираловидните стълби в задната част, изми стъпалата самоняк и прогони от това място неприятната воня на разложено. Никакви необичайни чувства не я спохождаха, вече дори и беше странно, че е почувствала някакъв суеверен страх на тези стълби. От някои от прозорците на втория етаж се виждаше хълмът с гробището. Това вече не и се струваше зловещо като преди благодарение на казаното от Пол, че така се запазва приемствеността между поколенията. В едно разпадащо се семейство, в каквото беше израснала тя, както и в Лос-Анджелис, традициите бяха толкова малко и чувството за принадлежност към каквото и да било беше толкова слабо, че любовта на тези фермери към земята изглеждаше много скоро трогателна, дори духовно насърчаваща, отколкото странна или мрачна. Хедър изчисти хладилника, после го напълниха с плодове и зеленчуци. Хладилната камера вече беше наполовина пълна с пакетирани полуготови храни за вечеря, но тя отложи инвентаризацията, защото я чакаха по-важни задачи. 4 вечери поред, твърде уморени да готвят, те ходеха с колата до Eagles Roost и вечеряха в бистрото на Main Street, притежавано и управлявано от бика, който можеше да кара кола, да смята и да танцува. Храната се състоеше от първокласни местни специалитети. 18-те километра път не им направиха особено впечатление. В Южна Калифорния пътуването се измерваше преди всичко от времето, което то отнемаше. Дори и най-кратката разходка до пазара изискваше половин час в натовареното градско движение. 18 км каране от една точка до друга в Лос-Анджелис щеше да отнеме час, два или цяла вечност, в зависимост от движението и агресивността на другите шофьори. Кой знае? Те обаче успяваха редовно да стигат в Eagles Roost за 20-25 минути, което им се струваше направо нищожно време. Пустите магистрали действаха ободрително. В петък Хедър заспа без проблеми. За пръв път обаче покоят ѝ беше нарушен. В съня си тя се намираше на студено място, което беше по-черно и от най-тъмната безлунна нощ, по-черно от стая без прозорци. Чувстваше, че върви напред, но не го виждаше, сякаш беше сляпа. Глождеше я любопитство и в началото не се боеше от нищо. Всъщност дори се усмихваше, защото беше убедена, че в едно топло и осветено място, намиращо се от другата страна на мрака, я очаква нещо чудесно, превъзходно и приятно. Съкровище. Удоволствие. Просветление, мир и радост я чакаха и тя трябваше да намери пътя. Блажено спокойствие, свобода от страха, вечна свобода, просветление, щастие, удоволствие, които бяха по-силни от всичко, което беше усещала и виждала досега. Чакаха и чакаха. Тя бавно и несигурно вървеше в непрогледната тъмнина, опитваща с протегнати напред ръце пространството пред себе си. Но винаги избираше погрешната посока, обръщаше се насам и натам, тръгваше в тази и онази посока. Любопитството се превърна в обсебващо желание. Искаше да стигне до нещото, което се намираше зад стената каквото и да беше то. Желаеше го така силно, както нищо не беше искала преди в живота си. Искаше го повече от храната или любовта, от богатството и щастието, защото то беше повече от всички тези неща.
намери вратата, вратата и светлината отвъд, чудната врата, красивата светлина, мира и радостта, свободата и удоволствието, отърси се от тъгата. Трансформацията е толкова близо, болезнено близо. Протегни се и стигни вратата, стигни я. Желанието се превърна в необходимост, стремежът се превърна в още по-силна обсебеност. Тя трябваше да го има каквото и да беше то, радост, спокойствие, свобода. Затова се затича в всепоглъщащата тъмнина, без да си дава сметка за опасностите, втурна се напред, трескаво желаеща да открие пътя, пътеката, истината, вратата, вечната радост, край на страха от смъртта, никакъв страх от нищо, рай. Отчаянието й нарастваше и тя продължаваше да тича, но винаги в противоположна посока. Един глас я повика, странен и чудат, заплашителен, но привлекателен. Опитваше се да й покаже пътя, радостта и мира, края на всичката мъка и тъга. Само го приеми. Приеми го. То протягаше ръце към нея. Само ако можеше да се обърне във вярната посока, да го открие, да го докосне и да го прегърне. Спря да бяга. Внезапно осъзна, че в крайна сметка не трябва да търси дара, защото се намира в негово присъствие, в дома на радостта, двореца на мира, царството на просветлението. Всичко, което трябваше да направи, беше да го пусне в себе си, да отвори врата в самата себе си и да го пусне, да го пусне. Да се отвори за неподправената радост, рай, рай, рай. Да се отдаде на удоволствието и щастието. Искаше го, наистина толкова силно го желаеше, защото животът беше тежък, когато не трябваше да е такъв. Но една упорита част от нея се възпротиви на дара, някаква изпълнена с омраза и гордост, част от нейното цялостно аз. Тя усети разочарованието на този, който искаше да й даде този дар, дарителят в мрака. Почувства разочарование и може би гняв. Затова тя каза, съжалявам, много съжалявам. Дарът, радостта, мирът, любовта, удоволствието, притисна тялото и с невероятна сила, брутална и безмилостна. Тя почувства, че може да бъде смачкана от натиска. Тъмнината около нея стана тежка, като че тя лежеше дълбоко на дъното на необятно море. То обаче беше много по-плътно и тежко от водата. Обкръжаваше я от всякъде, притискаше я и я задушаваше. Трябваше да се предаде, безполезно беше да се съпротивлява. Трябваше да го пусне в себе си, подчинението беше мир, подчинението беше радост, рай, рай. Отказът да се подчини щеше да означава болка, далеч по-силна и жестока, отколкото можеше да си представи, разочарование и агония, каквито имаше само Фада. Трябваше да се подчини, да отвори вратата към себе си, да го пусне, да го приеме, да познае мира и спокойствието. То блъскаше по душата й, удряше страшно и неудържимо, блъскаше и блъскаше. Пусни го вътре, пусни го вътре, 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 вътре. Пусни го вътре. Изведнъж тя откри тайната врата в самата нея, пътя към радостта, входа към вечния покой. Грабна дръжката и я завъртя, после дръпна навътре, трепереща в очакване. През бавно разширяващия се процеп видя фигурата на дарителя. Беше блестяща и черна. Звиещи се и бързи пипала. Той триумфираше. Студенина на прага. Затвори вратата, затвори вратата, затвори вратата. Хедър подскочи и мигновено се разсъни. Отметна завивките и се изправи на крака с едно плавно и трескаво движение. Сърцето й продължаваше да бие силно и тя си пое въздух. Сън, само сън. Но никой друг нейн сън не беше толкова напрегнат. Може би нещото отвъд вратата я беше последвало и в реалния свят. Налудничава мисъл. Но не можеше да се освободи от нея. С леко хриптене тя заопипва в тъмното за нощната лампа. Накрая я намери и я включи. Когато светна, не видя никакви кошмарни създания. Само Джак, заспал по корем, с обърната настрани глава и тихо похъркваш. Тя успя да възвърне нормалното си дишане, въпреки че сърцето й продължи да бие силно. Беше потна и не можеше да спре да трепери. Исусе! Тъй като не искаше да буди Джак, Хедър изгаси лампата и потръпна, когато около нея отново настъпи мрак. Седна на ръба на леглото с намерението да остане така, докато сърцето й се успокои и тя спре да трепери. После щеше да облече халата върху пижамата, да слезе на долния етаж и да чете до сутринта. Според светещите зелени цифри на електронния часовник беше 3,9 часа през нощта, но тя едва ли щеше да е в състояние отново да заспи. Изключено. Сигурно нямаше да може да заспи дори утре вечер. Ясно си спомняше блестящото виещо се създание на прага и лютия студ, който излъчваше то.
Усещането за сковаващия студ се беше загнездило в нея. Отвратително. Почувства се омърсена отвътре, там, където никога нямаше да може да измие петното. Реши, че има нужда от горещ душ, и стана от леглото. Отвращението й постепенно премина в гадене. В тъмната баня тя беше обзета от сухо парене и пристъпи на повръщане, които оставяха в устата и горчив вкус. Запали лампата, взе шишето с туалетната вода и прогони горчивината от устата си. После наплиска лицето си с студена вода. Седна на ръба на ваната и изтри лицето си с хавлия. Докато чакаше да възвърне спокойствието си, се опита да си обясни защо някакъв си сън ще има подобно силно въздействие върху нея. След няколко минути, когато се съвзе, тя се върна в спалнята. Джак все още похъркваше тихо. Халатът ти беше сгънат върху фотьойл от времето на кралица Ана. Взе го, тихо излезе от стаята и затвори вратата. В коридора го облече и завърза колана. Макар че възнамеряваше да слезе долу, да си свари кафе и да чете, тя се отправи към стаята на Тоби в края на коридора. Колкото и да се опитваше, Хедър не можеше да разграничи напълно страха от кошмара и притеснението и започна да се насочва върху нейния син. Вратата на стаята беше леко открехната. Откакто се преместиха в ранчото, Тоби беше започнал отново да спи с включена нощна лампа. Хедър и Джак бяха изненадани от това, че синът им отново е загубил увереността си, но случилото се не ги обезпокои сериозно. Те предположиха, че щом се приспособи към заобикалящата го среда, синът им отново ще предпочете тъмнината пред червената светлина на стенния аплик. Тоби се беше завил добре и само главата му се виждаше. Дишането му беше толкова слабо, че за да го чуе, Хедър трябваше да се наведе над него. Всичко в стаята си беше така, както би трябвало да бъде, но тя се поколеба дали да си тръгне. Продължаваше да я измъчва леко неспокойствие. Накрая, когато Хедър се насочи към отворената врата, тя чу леко стържене и се спря. Обърна се към леглото. Тоби продължаваше да спи и изобщо не беше помръднал. Дори и преди да погледне към сина си, Хедър разбра, че звукът идва от стълбите отзад. Беше потайно и почти безшумно стържене на нещо твърдо, може би подметка на ботуш, която се плъзгаше по дървените стъпала. Тя веднага беше обхваната от същото притеснение, което не почувства, когато миеше стълбите, но което я връхлетя в понеделник, когато оглеждаше къщата заедно с Пол Янблът и Тоби. Параноичното убеждение, че някой или нещо ядебне зад ъгъла или се спуска зад тях. Враг, обзет от сляпа ярост и способен на чудовищно насилие. Впери поглед в затворената врата, водеща към стълбите. Беше боядисана в бяло, но в нея се отразяваше червеният блясък на нощната лампа и изглеждаше като някаква огнена порта към преизподнята. Изчака да разбере дали звукът ще се повтори. Тоби въздъхна в съня си. Само въздъхна, нищо повече. Отново настана тишина. Хедър си каза, че може и да бърка, че може да е чула безобиден звук отвън. Може би нощна птица, кацнала на покрива, която е разтърсила перата си и е драскала с ногти по керамидите. Може да е взела този звук за стъпване по стълбите. Просто не можеше да се освободи от кошмара. Сигурно не биваше напълно да се доверява на възприятията си. Скръц, скръц. Този път не можеше да има грешка. Звукът беше по-тих от първия, но определено идваше от другата страна на вратата към стълбите. Спомни си как някои от дървените стъпала скърцаха, когато за пръв път слезе по тях на приземния етаж по време на понеделнишката обиколка и как те стенеха и се жалваха, когато ги миеше в сряда. Искаше и се да грабне Тоби от леглото, да го изведе от стаята, да отидат бързо до спалнята и да събуди Джак. Тя обаче не беше бързала и не беше тичала по никакъв повод в живота си. По време на кризите през последните 8 месеца беше натрупала у себе си доста значителна вътрешна сила и самоувереност. Макар че по тила й полазиха тръпки като някакви космати паяци, тя се изчерви, като си представи как побягва като плашлива мома от ефтин готически роман, уплашена от някакъв си странен звук. Вместо това отиде при вратата към стълбите. Бравата беше заключена. Сложи ухо на процепа между вратата и рамката. Оттам подухна студен въздух, но не се чу никакъв звук повече. Докато слушаше, тя заподозря, че натрапникът се намира на горните стъпала, на сантиметри от нея. Делеше ги само вратата. Можеше лесно да си го представи там, тъмна и странна фигура с долепена до вратата глава, също като нейната, напрегнал се да чуе някакъв звук от нея. Глупости.
Стърженето и скърцането не бяха нищо повече освен звуци, характерни за старите постройки. Този проклет сън наистина я беше разстроил. Тоби промърмори нещо в съня си. Тя се обърна към него. Лежеше спокойно и след няколко секунди спря да мърмори. Хедър направи една крачка назад и съсредоточи вниманието си върху вратата. Не искаше да поставя в опасност Тоби, но нейното поведение започваше да й се струва смешно. Само врата. Само стълби в задната част на къщата. Само една обикновена нощ, сън, разклатени нерви. Сложи ръка върху дръжката, а с другата завъртя да отключи бравата. Медният метал беше студен под пръстите й. Спомни си крайната нужда, която беше почувствала в съня си. Пусни го вътре, пусни го вътре, пусни го вътре. Онова беше сън. Това беше действителността. Хората, които не можеха да правят разлика между тези две категории, биваха държани в стаи с тапицирани стени. За тях се грижеха медицински сестри с застинали на лицата усмивки и тихи гласове. Пусни го вътре. Тя отключи бравата, завъртя дръжката, но се поколеба. Пусни го вътре. Ядосана на самата себе си, тя отвори рязко вратата. Беше забравила, че лампите на стълбището не светят. Там нямаше никакви прозорци. Никаква външна светлина не достигаше до него. Червеното сияние на лампата от спалнята беше твърде слабо, за да прекоси прага. Тя стоеше лице в лице с съвършената тъмнина, без да може да разбере какво се чернее на горните стъпала или дори на площадката непосредствено пред нея. От мрака се носеше отблъскващата миризма, която тя беше изчистила преди два дни с упорит труд и амониев разтвор. Не много силен, но не и много слаб. Противната воня на гниещо месо. Сигурно само беше сънувала, че се е събудила, но все още бе в хватката на кошмара. Сърцето й заби в гърдите, гърлото я стегна и не можеше да диша. Бързо се пресегна за ключа на лампата, който се намираше от нейната страна. Ако беше от другата страна, сигурно нямаше да може да събере кураж да стигне до гладката чернота, за да я почувства. Без да отмества поглед от мрака пред нея, тя се почувства като сляпа само при спомена за зрителния контакт с него. Почти извика на Тоби да се събуди и да бяга. Накрая напипа ключа, слава Богу. Светлина. Празната площадка. Там няма нищо. Разбира се, какво да има? Празни стъпала, виещи се надолу. Долу изскърца стъпало. О, господи! Тя пристъпи върху площадката. Беше боса, без чехли. Дъските бяха студени и грапави. Ново скърцане, по-тихо и глухо от предишното. Слягане. Може би. Премести се от площадката, подпряла се с лявата ръка за стената, за да има опора. С всяко изминато стъпало в полезрението и се появяваше ново. Щом зърнеше някого, щеше да изтича нагоре по стълбите в стаята на Тоби, да блъсне вратата и да заключи. Вратата не можеше да се отвори от стълбите, само от вътрешната част на къщата. Щяха да са в безопасност. Отдолу се чу леко штракване, едва доловимо тупване. Сякаш някой затвори вратата долу възможно най-тихо. Изведнъж се обезпокои повече от вероятността случката да приключи без резултат, отколкото да влезе в сблъсък. Тъй като трябваше да разбере, Хедър търси от себе си плахостта. Тя се затича надолу по стълбите, като издаваше силен шум, достатъчен, за да разкрие присъствието си. Спусна се по стълбата и се озова в вестибюла на приземния етаж. Нямаше никого. Опита се да отвори вратата на кухнята. Беше заключена и за нея трябваше ключ, за да бъде отворена от тази страна. Тя нямаше ключ. Предполагаше, че и нахлулият също няма. Другата врата водеше към задната веранда. От тази страна бравата се отваряше с завъртане. Беше заключена. Тя я отключи, отвори вратата и излезе на верандата. Доколкото можеше да види, никой не се измъкваше от задния двор. Освен това, макар че на натрапника нямаше да му трябват ключове, за да излезе, той трябваше да използва ключ отвън, защото от външната страна те се заключваха. Някъде бухал отправи въпроса си стъжен и протяжен звук. Безветреният, студен и влажен нощен въздух не приличаше на обикновен горски, а по-скоро беше усоен и леко зловонен, характерен повече за мъзе. Тя беше сама. Но не се чувстваше сама. Чувстваше се. Наблюдавана. За Бога, Хед, каза си тя, какво ти става, по дяволите? Върна се във вестибюла и заключи вратата.
Загледа се в блестящата мед на бравата, като се чудеше дали въображението й е приело абсолютно нормални шумове за заплаха, в която имаше по-малко материя и от призрак. Усещаше се миризмата на разложено. Е, добре, де, може би амониевият разтвор не беше способен да прогони вонята за повече от ден или два. Плъх или друго малко животно може да е умряло и да се разлага някъде вътре в къщата. Когато се обърна към стълбите, тя стъпи върху нещо. Вдигна лявото си стъпало и огледа пода. Буца суха пръст, голяма колкото слива, се беше залепила за петата й. На път за втория етаж откри подобни парчета суха пръст, разпръснати върху някои от стъпалата. Не ги беше забелязала при първото слизане. Пръстта я нямаше, когато свърши смиенето на стълбището в сряда. Искаше да повярва, че това е доказателство за съществуването на натрапника. По-вероятно беше Тоби да е довлякал кал от задния двор. В края на краищата той беше само на 8 години. Хедър се върна в стаята на Тоби, заключи вратата и изгаси лампата на стълбището. Синът ѝ продължаваше да спи. Тя се почувства глупаво и не по-малко объркана. Слезе долу по стълбите в предната част на къщата, направо в кухнята. Ако отблъскващата миризма издаваше скорошното присъствие на нахлулия и ако в кухнята тази миризма се долавяше леко, това означаваше, че той е имал ключ, с който е влязъл през задните стълби. Ако беше така, тя щеше да събуди Джак и да го накара да претърсят къщата с заредени оръжия. В кухнята миришеше на чисто и свежо. Нямаше никакви буци суха пръст на пода. Беше почти разочарована. Не и се искаше да се доверява на версиите, които витаеха във въображението й, но фактите не подкрепяха никакво друго обяснение. С въображение или не, тя не можеше да се отърве от чувството, че е под наблюдение. Затвори капаците на кухненските прозорци. Стегни се, Хедър, помисли си тя. Имаш още 15 години, докато остарееш. Няма никаква причина за подобни чудати настроения. Мислеше да чете, но беше твърде превъзбудена, за да се съсредоточи върху книгата. Трябваше да се заеме с нещо. Докато си вареше кафе, Хедър разгледа съдържанието на хладилната камера. Там имаше половин дозина замразени вечери полуфабрикати, пакет кренвирши, две кутии царевица, една кутия зелен фасул, две моркови и плик с боровинки. Никоя от тези храни не беше разопакована от Едуардо Фернандес и те можеха да ги използват. На долния рафт под кутия с вафли и парче бекон тя откри запечатан найлонов плик с жълта хартия в него. Найлонът беше загубил прозрачността си от леда, но тя смътно забеляза написани на ръка редове на първата страница. Отпечата плика, но тогава се поколеба. Да съхраняваш бележник на такова особено място беше равнозначно на това да го криеш. Фернандес сигурно е смятал съдържанието на написаното за важно и много лично, а на Хедър не и се искаше да нарушава тази интимност. Макар че човекът си беше отишъл, той беше техният дарител, който радикално промени живота им. Затова заслужаваше уважение и почит. Прочете първите няколко думи в горната част на страницата, името ми е Едуардо Фернандес, и се увери, че и останалото е написано от Фернандес и представляваше дълъг документ. Над две трети от жълтите страници бяха изпълнени с красив ръкописен почерк. Тя успя да устои на любопитството си и сложи бележника върху хладилника. Щеше да го даде на Пол Янблът, когато отново го видеше. Адвокатът беше най-близкият човек на Фернандес и поради упражняваната от него професия беше посветен в тайните на стареца. Ако съдържанието на бележника беше важно и лично, само Пол имаше правото да го научи. Хедър свърши с прегледа на замразените храни. Наля си чаша кафе и седна до кухненската маса. Започна да прави списък на необходимите покупки. Сутринта щяха да отидат с колата до Иглсруст и да напълнят не само хладилника, но и наполовина празните рафтове в килера. Искаше да се подготви добре, ако се окажеха в блокадата на дълбокия сняг за неопределен период от време през започналата зима. Спря справенето на списъка, за да напише бележка, с която напомняше на Джак да насрочи час за следващата седмица в сервиза на Паркър за монтирането на снегорин в предната част на експлорера. Първоначално, докато отпиваше от кафето и съставяше списъка, тя беше на штрек за всякакви особени звуци. Задачата, с която се беше заела обаче, беше толкова житейска и рутинна, че това постепенно я успокои. След известно време неспокойството й премина. В съня си Томи тихо стенеше. Той казваше: «Махай се, иди си. Махай се».
След като замълча за малко, той рязко отхвърли завивките и стана от леглото. В слабата светлина на нощната лампа бледо-жълтата му пижама изглеждаше като напоена с кръв. Стоя така до леглото, полюшвайки се сякаш в ритъма на музиката, която само той можеше да чуе. Не, прошепна той, не с тревога, а с равен глас, лишен от емоции. Не. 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 Отново притихнал, той отиде до прозореца и се загледа в нощта. В горната част на двора, сгушена между боровете в края на гората, къщата на прислугата светеше. Странна светлина, синя като газов пламък, струеше от процепите в дървените капаци, които покриваха прозорците, от предната врата и дори от комина на камината. А! Възкликна Тоби. Светлината не беше постоянна, а мъждукаше и трептеше. Дори и най-тънките лъчи бяха толкова ярки, че взирането в тях беше болезнено. Понякога обаче те бяха толкова бледи, сякаш всеки момент щяха да изгаснат. Дори и най-ярката им светлина вледеняваше. Тоби гледа дълго. Накрая светлината угасна. В къщата на прислугата отново стана тъмно. Момчето се върна в леглото. Нощта премина. 16 глава. Събота сутринта започна с слънчева светлина. От северозапад подухна студен вятър и от време на време в небето над залесените скалисти планини се виеха ята от черни птици. Те се спускаха надолу и на изток, като че бягаха от кръвожаден хищник. Човекът, четящ метеорологичните прогнози по радиостанцията, която Хедър и Джак слушаха, докато се миеха и обличаха, предсказа снегове леж до настъпването на вечерта. Това е, каза той, един от най-ранните снегове от години насам и общата дебелина на снежната покривка може да достигне до 25 см. Ако се съдеше по тона, с който беше прочетена прогнозата, 25-сантиметровият сняг не се смяташе за нещо необикновено по тези северни земи. Нищо не казаха, че могат да бъдат затворени пътищата, че отдалечените райони може да бъдат откъснати от света. Втора буря се очакваше да ги сполети веднага след първата. Тя нямаше да е толкова силна и щеше да започне рано в понеделник. Седнала на ръба на леглото, Хедър каза. Ей, ама ние имаме шейни. Джак беше до гардероба и сваляше от закачалката карираната си червено кафява фланелена риза. Говориш като дете, отвърна той. Та това си е първият ми сняг. Вярно, бях забравил. В Лос-Анджелис през зимата, когато смогът се прочистваше достатъчно, за да се видят, белите шапки на планинските върхове служеха като отдалечен фон и бяха единственият сняг, който тя беше виждала. Не караше ски. Никога не беше ходила до Ароухет или Биг Беър, освен през лятото, и се вълнуваше като дете за предстоящия снеговалеж. Хедър каза. Трябва да си насрочим час за сервиза на Паркър, за да сложим снегорин на експлорера, преди да настъпи истинската зима. Вече го направих. В 10 часа сутринта в четвъртък. Докато закопчаваше ризата, той отиде до прозореца, за да погледа източните гори и южните низини. Тази гледка ме хипнотизира. Правя нещо, поглеждам, виждам я през прозореца или от верандата и после продължавам да стоя и да гледам. Хедър застана зад него, обгърна го с ръце и също погледна към ослепително красивата панорама на горите, полята и широкото светло синьо небе. Дали всичко ще бъде добре, попита тя след известно време. Ще бъде. Ние принадлежим на това място. Нямаш ли такова усещане? Да, отвърна тя след кратко колебание. На дневна светлина събитията от предишната нощ и се струваха несравнимо по-малко страшни и повече плотна въображението. Не беше видяла нищо в края на краищата и дори не знаеше точно какво беше очаквала да види. Паника, подсилена от кошмар. Нищо повече. Това е мястото, на което принадлежим. Той се обърна и я прегърна, после я целуна. Тя започна да масажира мускулите на гърба му. Изтощени от пътуването и настаняването, те не се бяха любили от онази нощ, когато напуснаха Лос-Анджелис. Щом приспособяха къщата за техен собствен дом, нейното неспокойствие сигурно щеше да изчезне напълно. Той прокара силните си ръце по бедрата и я придърпа към себе си. Като акцентираше върху всяка изречена дума с целувки по врата, бузите, очите и устните й, той каза. Какво ще кажеш до вечера? Когато снегът вали? След като пинем. Чаша или две вино. Край огъня. Романтична музика. По радиото. Когато се отпуснем. Отпуснем, повтори тя замечтано. После двамата заедно. Заедно.
Да си прекараме наистина чудесно, ама чудесно. Чудесно. Да си направим бой с снежни топки. Тя го целуна по бузата. Звяр такъв, ще сложа камъни в моите снежни топки. Или пък може да правим любов. Сигурен ли си, че не искаш да излезеш навън и да правиш снежни ангели? Сега като размислих, по-скоро не. Обличай се, умнико. Имаме да пазаруваме. Хедър откри Тоби в хола облечен. Той беше на пода пред телевизора и гледаше някакво предаване с изключен звук. До вечера ще има много сняг, каза му тя, като очакваше неговото въодушевление да надхвърли нейното, защото и той щеше да види за пръв път сняг. Той не отвърна. Ние ще ходим да купим от града няколко шейни. Приготви се. Той остана тих и неподвижен като камък. Вниманието му беше изцяло приковано към телевизионния екран. От мястото, на което беше застанала, Хедър не можеше да види кое предаване го е грабнало така. Тоби. Тя пристъпи по-навътре в хола. Хей, хлапе, какво гледаш? Едва сега той показа, че е забелязал присъствието й. Не знам какво е това. Изглеждаше разсеян, сякаш изобщо не я виждаше, и отново се обърна към телевизора. На екрана се виждаха някакви еволюиращи амеби и микроорганизми. Постоянно променящите се форми бяха във всички основни цветове, сливаха се, огъваха се и се стрелваха на някъде в постоянен аморфен хаос. Какво е това? Попита Хедър. Тоби вдигна рамене. Постоянно променяща формата си, пъстрата абстракция с заоблени черти беше интересна за гледане и много красива. Колкото по-дълго я гледаше тя обаче, толкова по-тревожно и се струваше това. Макар че нямаше причина. Нищо в тези форми не изглеждаше заплашително или зловещо. Напротив, флуидът и приказните сливащи се организми би трябвало да действат успокояващо. Защо си изключил звука? Не съм. Тя клекна до него, взе дистанционното и натисна бутона за увеличаване. Единственият звук обаче беше статичното пукане от високоговорителите. Тя превключи на следващия канал и холът се изпълни с гласа на спортен коментатор и екзалтираната публика на футболен матч. Бързо намали звука. Когато върна на предишния канал, аморфните фигури вече ги нямаше. Вместо тях даваха анимационен филм с патока Дафи Дък. Странно, промърмори тя. На мен ми хареса, отвърна Тоби. Тя продължи да сменя каналите, но не можа да открие странната абстракция. Натисна бутона за изключване и екранът изгасна. Е, както и да е, каза тя. Време е за закуска. Имаме много работа за вършене в града. Нали не искаш да не ни стигне време да купим шейната? Какво да купим? Попита момчето, след като се изправи. Не ме ли чу, деве? Май не. Дето ти казах за снега. Лицето му се проясни. Ще вали сняг ли? Сигурно в ушите ти има достатъчно восък да се направи най-голямата свещ в света, каза тя и се насочи към кухнята. Тоби тръгна след нея и продължи с въпросите. Кога? Кога ще вали сняг, мамо? А, днес ли? Можем да сложим по един фитил в ушите ти, да ги запалим с клечка кибрит и да вечеряме на свещи през следващите 10 години. Колко сняг ще вали? Сигурно вътре има и умрели охлюви. Само леко или ще има силна буря. Или дори умряла мишка, а може и три. Мамо, каза той сърдито, влизайки след нея в кухнята. Тя се обърна, наведе се и сложи ръка над коляното му. До тук, може и по-високо. Наистина ли? Ще се подзаляме с шейни. Уха. Ще правим снежен човек. Бой с снежни топки. Предизвика я той. Добре, аз и татко ти срещу теб. Така не е честно. Той изтича до прозореца и долепи лицето си до стъклото. Небето е синьо. След малко няма да е такова, гарантирам ти. Хедър тръгна към килера. Искаш ли за закуска корнфлейкс? Понички и шоколадово мляко. Не става. Добре тогава, ще опитам с корнфлейкс. Добро момче. Леле. Извика той от изненада и отстъпи назад от прозореца. Мамо, виж това. Какво има? Виж, бързо, виж тази птица. Току-що кацна направо пред мен. Хедър се доближи до него и видя гарван, кацнал от външната страна на прозореца. Главата му беше вдигната нагоре и ги гледаше любопитно с едното око. Току-що прелетя точно над мен, ууф, и си помислих, че ще се разбие в прозореца. Какво прави? Сигурно търси червеи или малки боболечки.
Аз не приличам на боболечка. Сигурно е видяло хлювите в ушите ти, отвърна тя и се върна в килера. Докато Тоби помагаше на Хедър да подреди масата за закуска, Гарвинът остана на прозореца и продължи да наблюдава. Трябва да е много глупав, ако си мисли, че тук имаме червеи и боболечки, каза Тоби. Сигурно е възпитан и културен, чул ме е да казвам Корнфлейкс. Когато напълниха купите с храна, големият Гарвин остана на прозореца. Понякога чистеше перата си с клюна, но през повечето време не спираше да ги наблюдава. Джак слезе по стълбите, подсвирквайки си. Той мина през коридора, влезе в кухнята и каза: толкова съм гладен, че мога да изям цял кон. Може ли да ядем яйца и кон за закуска? Какво ще кажеш за яйца и Гарвин? Попита Тоби и посочи към неканения гост. Той е доста тлъст и сочен екземпляр, а? Джак се премести до прозореца и се наведе, за да разгледа по-отблизо птицата. Мамо, виж, татко се състезава в гледане с Гарвина, подвикна весело Тоби. Лицето на Джак не беше на повече от 3 см от прозореца и птицата го беше фиксирала с мастилено черното си око. Хедър взе 4 филии хляб от плика, сложи ги в големия тостер, нагласи го и вдигна глава, за да види как Джак и Гарвинът още се гледат. Мисля, че татко ще загуби, каза детето. Джак штракна с пръсти на прозореца, точно срещу птицата, но тя дори не трепна. Смел малък дявол, отбеляза Джак. Със светкавични движения Гарвинът започна да удря с клюна по стъклото пред него толкова силно, че той от изненада отскочи назад и загуби равновесие. Падна на задните си части върху кухненския пот. Птицата хвъркна с големи тласъци на крилата и изчезна в небето. Тоби избухна в смях. Джак допълзя до него. А, значи мислиш, че е смешно, така ли? Сега ще ти покажа какво е смешно. Ще ти покажа страшното китайско мъчение чрез гъделичкане. Хедър също се засмя. Тоби дотича до вратата към коридора, погледна назад, видя, че Джак идва след него и избяга в другата стая, като през цялото време се смееше и пищеше от удоволствие. Джак се изправи на крака. В прегърбена поза, виещ като трол, той се затътри след сина си. Аз едно дете ли имам или две? Провикна се Хедър. Две. Отговори той оттам. Филиите в тостера бяха готови. Тя сложи 4 препечени парчета хляб в чиния и пъхна други 4 филии в тостера. От предната част на къщата се чуваше неистово кикотене. Хедър отиде при прозореца. Ударите на Гарвина бяха толкова силни, че почти очакваше да са оставили пукнатина в стъклото. Но то беше непокътнато. На перваза отвън лежеше черно перо. То леко се поклащаше на вятъра. Тя доближи лицето си до стъклото и погледна нагоре. Високо в синевата една черна птица описваше малки кръгове. Беше твърде далеч, за да може да прецени дали е същият Гарвин. 17 глава. Спряха в магазина за спортни стоки Mountain High и купиха 2 шейни с широки плоски плъзгачи, от чами с полиуретаново покритие. Всеки от плъзгачите се крепеше на червени винкели. Купиха също така ветроустойчиви скиорски екипи, ботуши и ръкавици за цялото семейство. Тоби видя голямо фризби, специално боядисано така, че да изглежда като летяща чиния, с нарисувани илюминатори по периферията и червен купол. Купиха и него. На Юнион 76 напълниха резервуара с гориво и после отидоха в супермаркета. Когато се върнаха в Ранчо Куотермас в 1:15, сиви облаци се бяха струпали над планината, движени от свиреп вятър, духащ на голяма височина. На земята само лек променлив ветрец разклащаше нежно дърветата и кафявата трева. Температурата беше паднала под нулата и прогнозата на метеоролога се сбъдваше. Тоби веднага отиде в стаята си, облече си новия червено-черен скиорски екип, ботушите и ръкавиците. Върна се в кухнята с летящата чиния, за да обяви, че отива да си играе навън и да чака падането на първия сняг. Хедър и Джак все още разопаковаха покупките и ги подреждаха в килера. Тя каза: Тоби, скъпи, още не си обядвал. Не съм гладен. Ще си взема бисквити. Тя спря, за да сложи качулката на главата му и да я завърже под брадата му. Е, добре, но не оставай навън дълго. Когато ти стане студено, влез, стопли се и после пак излез. Не искаме носът ти да замръзне и да падне. Тя го щипна леко по носа. Той изглеждаше толкова сладък. Като джудженце. Не хвърляй чинията към къщата, предупреди го Джак. Можеш да счупиш прозорец и тогава ще сме безмилостни.
Ще извикаме полицията, ще те пратят в затвора на Монтана по обвинение в престъпна лудост. Докато даваше на Тоби две бисквити, Хедър добави. И не отивай в гората. Добре. Стой в двора. Добре. Говоря сериозно. Гората я притесняваше. Това беше различно от последните й пристъпи на параноя. Имаше доста основателни причини да се страхуват от гората. Дори само заради дивите животни. А и градски хора като тях можеха да се загубят само на стотина метра навътре сред дърветата. В затвора в Монтана за престъпно луди нямат нито телевизори, нито шоколад, мляко и бисквити, каза тя. Добре, де, добре. Уф, да не съм бебе. Не, отвърна Джак, който тък му извади няколко консерви от пазарската чанта. Но за мечката си вкусен обяд. В гората има ли мечки? Попита Тоби. Има ли птици в небето? Отговори на въпроса с въпрос Джак. А в морето риба. Затова стой в двора, напомни му Хедър. Там ще мога да те намеря лесно и ще те виждам. Когато отвори задната врата, Тоби се обърна към баща си и каза. Ти също внимавай. Аз ли? Онази птица може да се върне и отново да те събори. Джак се престори, че ще хвърли консервата с Боб и Тоби изтича навън. Вратата се затвори с трясък. По-късно, след като подредиха продуктите, Джак отиде в кабинета, за да разгледа сбирката от книги на Едуардо и да си избере роман за четене. През това време Хедър се качи горе в спалнята за гости, където подреждаше своите компютри. Бяха разглобили резервното легло и го бяха преместили в мазето. Двете дълги по 1,80 м разтегаеми маси, които си бяха докарали от Лос-Анджелис, сега бяха поставени на мястото на леглото и образуваха L-образна работна площ. Хедър беше разопаковала трите си компютъра, двата принтера, лазерния скенер и другото необходимо оборудване. Но до този момент нямаше възможност да свърже и да включи техниката. Затова в момента от целия този компютърен арсенал нямаше голяма полза. Беше работила върху проектирането на програми и софтуер буквално през целия си зрял живот и не се чувстваше пълноценно, когато машините й бяха несвързани и опаковани в кашони. Хедър започна работа, като подреди техниката, свърза мониторите към компютрите, компютрите към принтерите, единият от принтерите и компютрите към скенера, като през цялото време си наникаше стара песен на Елтън Джон. В крайна сметка двамата Джак щяха да проучат възможностите за бизнес и да решат с какво да се захванат през останалата част от живота си. До тогава телефонната компания щеше да инсталира втора телефонна линия в къщата и модемът щеше да влезе в действие. Можеше да използва базите данни по интернет, за да проучи какво население и капитализация са необходими, за да успее даден бизнес. Както и да намери отговорите на стотици, ако не хиляди, въпроси, които бяха необходими за техните решения и щяха да подобрят шансовете им за успех, в каквото и начинание се впуснеха. Провинциална Монтана се радваше на същия достъп към информацията и знанията като Лос-Анджелис, Манхатън или Университета в Оксфорд. Единствените необходими неща бяха телефонна линия, модем и няколко добри абонамента за достъп в базите данни и мрежата. В 3 часа, след като работи около час, свърза оборудването и провери дали всичко работи, Хедър стана от стола и се протегна. Отиде до прозореца, за да види дали снегът не е започнал да вали. Ноемврийското небе беше прихлупено и оловно сиво като огромен пластмасов панел, зад който светеха редици луминесцентни тръби. Помисли си, че дори и да не беше чула прогнозата, по небето щеше да познае, че ще вали сняг. Той изглеждаше студено като лед. В тази мрачна светлина горите и се сториха повече сиви, отколкото зелени. Задният двор и кафявите полета на юг изглеждаха много скоро изгорени, отколкото просто заспали в очакване на следващата пролет. Макар че пейзажът беше почти толкова едноцветен колкото рисунка с въглен, гледката беше красива. По-различна красота от тази, която предлагаха топлите слънчеви лъчи. Голо, мрачно и тъжно великолепие. Видя малко цветно петно на юг върху хълма с гробището недалеч от периферията на Западната гора. Светло-червено. Това беше Тоби с новия си скиорски екип. Стоеше вътре зад високата 30 см каменна ограда. Трябваше да му кажа да стои далеч от това място, помисли си Хедър обезпокоена. После се зачуди на собствената си плашливост. Защо гробището трябва да й се струва по-опасно от двора, който се простираше непосредствено до него, например? Тя не вярваше в призраци, духове и обитавани от тях места.
Момчето стоеше при надгробните плочи, застинало безмълвно. Тя го гледа в продължение на минута, минута и половина, но то не помръдна. За 8 годишно дете, което обикновено имаше енергия колкото ядрена централа, това бездействие беше доста необичайно. Сивото небе се спусна още по-ниско, докато тя гледаше. Земята леко потъмня. Тоби стоеше неподвижен. Студеният въздух не притесняваше Джак, всъщност го ободряваше. Той изобщо не куцаше, докато изкачваше хълма на път за частното гробище. Мина между високите 1,20 метра каменни колони, които маркираха входа към парцелите. От устата му излизаше на кълбапара. Тоби стоеше пред четвъртия гроб в редицата. Ръцете му висяха неподвижно от двете му страни, главата му беше наведена, а погледът му беше прикован към каменната плоча, фризбито лежеше на земята до него. Той дишаше толкова вяло, че от устата му излизаше само слаба струйка, която се изпаряваше всеки път, когато детето вдишваше. «Какво има?» – попита Джак. Момчето не реагира. Най-близката надгробна плоча, към която Тоби гледаше, беше с изсечен надпис с името Тони Фернандес и датите на раждането и смъртта. На Джак не му трябваше да чете надписа, за да се сети за датата на смъртта. Тя беше издълбана в неговата памет много по-дълбоко, отколкото цифрите върху граните пред него. Откакто пристигнаха във вторник сутринта, след като пренощуваха при Пол и Каролин Янблът, Джак беше твърде зает, за да огледа частното гробище. Нещо повече, той не гореше от ентусиазъм да застане пред гроба на Томи, където със сигурност щяха да го връхлетят спомените за кръв, загуба и отчаяние. Вляво от плочата на Томи имаше друга, двойна плоча. На нея бяха изписани имената на неговите родители, Едуардо и Маргарит. Макар че Едуардо беше лежал в земята само няколко месеца, Томи – година, а Маргарит – 3 години, и трите гроба изглеждаха прясно изкопани. Пръстта беше разпръсната неравномерно и върху нея не растеше никаква трева. Което изглеждаше странно, защото четвъртият гроб беше плосък отгоре и покрит с копринена кафява трева. Разбираше, че копачите сигурно са обезпокоили гроба на Маргарит, за да погребат до нея Едуардо, но това не обясняваше състоянието на парцела на Томи. Джак реши да попита Пол Янблът по този повод. Последният надгробен паметник, изправен върху единствения затревен гроб, принадлежеше на Стенли Куотермас, благодетелят на всички тях. Надписът върху черния камък изненада Джак и го накара да се изхили. М. Фрейм, тук лежи Стенли Куотермас, мъртъв преди времето си, защото трябваше да работи с твърде много проклети актьори и сценаристи. Тоби не беше помръднал. Какво си намислил? Попита Джак. Никакъв отговор. Той сложи ръка върху рамото на момчето. Синко. Без да откъсва поглед от надгробната плоча, то каза. Какво правят там долу? Кой? Къде? В земята. Имаш предвид Томи, неговите родители и господин Куотермас ли? Какво правят те там долу? Нямаше нищо странно в това едно дете да се опитва да разбере смъртта. Това, което се стори странно на Джак, беше начинът, по който беше зададен въпросът. Ами, започна той, Томи, неговите родители и Стенли Куотермас. Те всъщност не са тук. Не, тук са. Не, само телата им са тук. Джак нежно потри рамото на момчето. Защо? Защото са приключили с тях. Момчето остана мълчаливо и мрачно. Дали не мислеше колко близо беше баща му до вероятността да го заровят под подобен камък? Сигурно беше минало достатъчно време от престрелката, за да може Тоби да се сблъска с чувствата, които потискаше досега. Лекият ветрец от северозапад се позасили. Ръцете на Джак бяха студени. Той ги пъхна в джобовете и каза. Техните тела не са били самите те. Поне не истинските те. Разговорът прие още по-странен обрат. Искаш да кажеш, че това не са били техните оригинални тела? Че са били кукли? Джак се намръщи и коленичи до сина си. Кукли ли? Това е доста странно твърдение. Като в транс момчето се беше съсредоточило върху плочата на Томи. Сиво-сините му очи не трепнаха. Тоби, добре ли си? Той отново не погледна към него, но каза. Заместители. Джак примигна от изненада. Заместители. Такива ли са били? Доста силна дума. Къде си я чул? Вместо да му отговори, Тоби продължи. Защо тези тела не им трябват повече? Джак се поколеба и вдигна рамене. Ами, синко, знаеш защо, те са свършили работата си на този свят.
На този свят. Отишли са си. Къде? Ходил си на неделно училище. Знаеш къде? Не. Напротив, знаеш. Не. Отишли са в рая. Там ли? Да. В какви тела? Джак извади дясната си ръка от джоба на якето и потупа сина си по брадичката. Обърна главата му, за да го погледне в очите. Какво не е наред, Тоби? Бяха застанали лице в лице, на сантиметри един от друг. Въпреки това момчето сякаш гледаше през Джак, към някакъв далечен хоризонт. Тоби. В какви тела? Джак пусна брадичката на сина си и помаха бавно с длан пред лицето му. Никакво мигане. Очите му не последваха движението на дланта. В какви тела? Повтори Тоби нетърпеливо. Нещо лошо ставаше с момчето. Внезапно психично заболяване. В какви тела? Сърцето на Джак започна да бие по-силно и по-бързо, докато той се беше втрещил в мътните и нереагиращи очи на сина си, които не бяха вече прозорци към душата, а огледала за отразяване и таинственост от света. Ако това беше психичен проблем, нямаше никакво съмнение коя беше причината. Бяха преживели ужасна година, която можеше да побърка възрастен човек и да го сломи, та какво оставаше за едно дете. Но кой беше спусъкът, поводът? Защо сега, тук, след всичките месеци, през които бедното дете, изглежда, се справяше доста добре? В какви тела? Настоя отново остро Тоби. Хайде, стига! Джак го хвана за ръката. Хайде да се връщаме в къщата. В какви тела са си отишли? Тоби, престани. Искам да знам. Кажи ми сега. Кажи ми. Мили Боже, не давай това да се случва. Все още коленичил, Джак каза. Виж какво, ела с мен в къщата и двамата ще можем. Тоби изскубна ръката си от неговата и баща му остана само с празна ръкавица. В какви тела? Малкото личице не изразяваше никакви чувства. То беше спокойно и застинало като маска и въпреки това думите излизаха от устата на момчето с ледено студена ярост. Джак имаше зловещото чувство, че разговаря с кукла на вентрилоквист, по която се разминаваха дървените черти с тона на думите. В какви тела? Това не беше Тоби. Изобщо не беше той. Що за глупости? Разбираше се, че беше Тоби. Кой друг да е? Някой, който говореше чрез Тоби. Налудничава мисъл, странна. Чрез Тоби. Коленичил тук, в гробището, вперил поглед в очите на сина си, Джак престана да вижда празнотата на огледало, макар че си даваше сметка за своето изплашено двойно отражение. Не виждаше обаче и детска невинност или друго познато му качество. Възприемаше, или си въобразяваше, че е така някакво друго присъствие, нещо по-малко и в същото време повече от човек. Странно присъствие, надхвърлящо рамките на неговото разбиране, гледащо го от очите на Тоби. В какви тела? Джак не можеше да преглътне. Устата му беше пресъхнала, а езикът – залепен. Изведнъж му стана много по-студено. Имаше чувството, че се вледенява. Никога не беше усещал подобно нещо преди. По-прагматичната и циничната част от него мислеше, че се държи смешно, истерично и че позволява да бъде повлиян от някакво първобитно суеверие, и всичко това, защото не искаше да приеме мисълта, че Тоби има психически проблеми и е объркан. От друга страна, именно примитивната природа на възприятието го убеждаваше, че в тялото на сина му има чуждо присъствие. Чувстваше го на първично ниво, по-дълбоко отколкото беше чувствал нещо преди. Но убеждението беше по-сигурно, отколкото ако беше стигнал до него с помощта на разума. Дълбок и непогрешим животински инстинкт, сякаш беше доловил миризмата на феромоните на врага. Тръпки го побиваха от вибрацията на нечовешката аура. Стомахът му се сви от страх. По челото му изби пот, кожата му настръхна. Искаше му се да грабне Тоби, да затича надолу по хълма към къщата и да го откъсне от влиянието на съществото, което го беше обладало. Призрак, демон, древен индиански дух. Не, това беше смешно. Но нещо друго, по дяволите. Нещо. Той се поколеба, отчасти, защото беше прикован от видяното в очите на момчето, отчасти, защото се страхуваше, че ако наруши насила връзката между Тоби и нещото в него, така по някакъв начин ще нарани детето, може би ще го увреди психически. В което нямаше много смисъл, никакъв смисъл. Но така или иначе нищо от ставащото нямаше разумно обяснение и смисъл. Моментът и мястото бяха по-характерни за сън, отколкото за реалността.
Гласът беше на Тоби, да, но не и обичайният му начин на говорене. В какви тела те са си отишли от тук? Джак реши да отговори. Все още държащ празната ръкавица на Тоби, той интуитивно усещаше, че трябва да се хване на играта или синът му ще остане кух и празен като ръкавицата, като една изстискана черупка на момче, форма без съдържание. Любимите му очи ще бъдат празни завинаги. И колко ненормално беше това нещо. Умът му трескаво заработи. Сякаш се намираше на ръба на бездна и губеше равновесие. Може би в крайна сметка той беше сломеният? Каза. На тях не са им трябвали телата. Нали знаеш? В рая на никого не му трябва тяло. Но те са тела, възрази таинствено Тоби образното нещо. Тела са. Вече не. Сега са духове. Не разбирам. Напротив. Души. Душите им са отишли в рая. Тела са. Отишли са в рая да бъдат с Господ. Тела са. Тоби гледаше през него. Дълбоко в очите на детето обаче нещо мърдаше като димна спирала. Джак усещаше, че нещо съсредоточено го наблюдава. Тела са. Кукли са. Какво друго? Джак не знаеше какво да отговори. Вятърът беше много студен, сякаш беше издухал някой ледник по пътя си насам. Тоби образното нещо се върна към първия въпрос. Какво правят те там долу? Джак погледна към гробовете, после в очите на момчето и реши да бъде откровен. Той всъщност не говореше с малко дете, затова нямаше нужда да използва евфемизми. Или пък беше полудял и разговорът, както и нечовешкото създание, бяха негови халюцинации. Така или иначе, каквото и да кажеше, нямаше да има голямо значение. Те са мъртви. Какво е мъртви? Те са. Тези хора, които са погребани там. Какво е мъртви? Безжизнени. Какво е безжизнени? Без живот. Какво е живот? Обратното на смърт. Какво е смърт? Отчаян, Джак продължи. Празнота, кухина, разложение. Телата са. Не завинаги. Телата са. Нищо не съществува вечно. Всичко. Нищо. Всичко става. Става какво? Попита Джак. Сега не само даваше отговори, но беше и изпълнен със свои въпроси. Мен. Всичко става мен. Джак се запита с какво, по дяволите, разговаряше и дали той му изглеждаше по-смислен, отколкото то на него. Започна да се съмнява дали изобщо е буден. Може би беше задрямал. Ако не беше луд, сигурно беше заспал. Хъркащ във футюйла в кабинета с книга в ръката. Сигурно Хедър изобщо не е идвала при него да му каже, че Тоби е отишъл в гробището. В този случай всичко, което трябваше да направи, беше да се събуди. Вятърът изглеждаше истински. Не като в сън. Студен, пронизващ. Беше силен, шептеше в тревата, свиреше в дърветата и горите на високото. Тоби образното нещо продължи. Спрени. Какво? По-различен сън. Джак погледна към гробовете. Не. Чакащи. Не. Чакащи кукли. Не. Мъртви. Кажи ми тяхната тайна. Мъртви. Тайната. Те са просто мъртви. Кажи ми. Няма какво да казвам. Изразът на момчето остана спокоен, но лицето му почервеня. Вените запулсираха на слепоочията му, сякаш кръвното му налягане се беше покачило неимоверно много. Кажи ми. Джак трепереше неконтролируемо, все по-оплашен от зловещия и таинствен характер на техния диалог. Тревожеше се, че е разбрал по-малко от ставащото, отколкото си мислеше и че неговата дързост можеше да го накара да каже нещо погрешно и така по някакъв начин да постави Тоби в още по-голяма опасност от тази. Кажи ми. Обзет от страх, объркване и притеснение, Джак хвана Тоби за раменете, погледна го в странните очи и каза. Кой си ти? Никакъв отговор. Какво се е случило с моя Тоби? След продължителна тишина последва. Какво има, татко? Косата на Джак настръхна. Да бъде наречен татко от това нещо, от този омразен нашественик, беше най-лошото за сега. Татко. Спри. Тате, какво има? Но той не беше Тоби. В никакъв случай. Гласът му продължаваше да звучи неестествено, лицето му беше отпуснато, а очите му – неверни. Татко, какво правиш? Нещото, обладало Тоби, очевидно не разбираше, че маскарадът му е разкрит. То продължаваше да си мисли, че Джак е убеден, че разговаря с сина си. Паразитът се опитваше да подобри изпълнението си. Татко, какво съм направил?
Сърдиш ли ми се? Не съм направил нищо. Татко, наистина не съм направил нищо. Какво си ти? Настоя Джак. От очите на момчето потекоха сълзи. Но мистериозното нещо се намираше зад сълзите, арогантен кукловод, който беше уверен в способността си да мами. Къде е Тоби? Ти, кучи си не каквото и да си ти, мътните да те вземат, върни ми го обратно. Косата на Джак падна върху очите му. Пота течеше по лицето му. За всеки, който дойдеше в момента и ги видеше, ужасът му би изглеждал като умопобъркване. Може би наистина беше. Или говореше с злонамерен дух, който контролираше сина му, или беше луд. Кое беше по-вероятното? Върни ми го. Искам си го обратно. Татко, плашиш ме, отвърна Тоби образното нещо, като се опита да се отскубне. Ти не си моят син. Татко, моля те. Престани. Не се преструвай, не можеш да ме заблудиш, за Бога. То се отскубна, обърна се, спъна се в надгробната плоча на Томи и се подпря на гранита. Съборен на земята от силата, с която детето се откъсна от него, Джак сурово каза. Пусни го. Момчето извика, подскочи изненадано и рязко се обърна към Джак. Татко, какво правиш тук? То звучеше отново като Тоби. Боже, как ме изплаши! Защо се прокрадваш в гробището? Никак не е смешно. Двамата все още не бяха толкова близки като преди, но на Джак му се стори, че очите на детето вече не са странни. Тоби отново го виждаше. Мили Боже, да пълзиш на колене и лакти, да се прокрадваш в гробище. Момчето отново беше Тоби, добре. Нещото, което го беше контролирало, не беше достатъчно убедителен актьор. Или може би той винаги си е бил Тоби. Джак отново се запита дали не полудява. Добре ли си? Попита го той, като се изправи и избърса дланите в джинсите си. За малко да напълня гащите, отвърна момчето и се захили. Какъв чудесен звук! Този детски смях! Сладка музика за ушите! Джак плесна с ръце по бедрата си, като се опита да спре треперенето си. Ти какво си? Гласът му беше дрезгав. Прочисти гърлото си. Ти какво правеше тук горе? Момчето посочи към фризбито на тревата. Вятърът отвя летящата чиния. Все още на колене, Джак каза. Ела тук. Защо? Ела тук, шкипере. Просто ела тук. Ще ме ухапеш по врата ли? Какво? Ще се престориш, че ме хапеш по врата или ще ме оплашиш с нещо друго? Като да се прокрадваш зад мен. Нещо страшно като това ли? Очевидно момчето не помнеше техния разговор, докато беше обладан. Той разбра за пристигането на Джак в гробището едва когато, изненаден, се подпря на гранитната плоча и после рязко се обърна. Джак разтвори ръце и каза. Не, няма да ти правя нищо такова. Просто ела тук. Нащрек и подозрителен, с озадачено лице под червената качулка, Тоби се приближи. Джак го грабна за раменете и погледна в очите му. Синьо-сиви. Ясни. Никаква димна спирала зад тях. Какво има? Попита намръщено момчето. Нищо, всичко е наред. Импулсивно придърпа сина си по-близо и го прегърна. Татко. Нищо не помниш, нали? А? Добре. Сърцето ти бие като бясно. Да, така е. Добре съм, всичко е наред. Аз съм този, който беше оплашен. Имам да ти го връщам. Джак пусна сина си и се вдигна на крака. Чувстваше пота по лицето си като ледена маска. Среса с пръсти косата си назад, избърса лицето си с ръце и после избърса дланите си в джинсите. Хайде да се връщаме в къщата и да пием малко горещ шоколад. Тоби взе от земята фризби и той каза. Не може ли първо да си поиграем малко? По-забавно е, когато двама души си мятат летящата чиния. Хвърляне на летяща чиния, горещ шоколад. Нормалността не само се беше върнала, тя се беше стоварила отгоре като многотонна тежест. Джак се съмняваше дали изобщо ще може да убеди някого, че преди малко двамата с Тоби са се намирали в мътната река на свръхестественото. Неговият страх и усещането от нечистите сили се изпаряваха толкова бързо, че той вече не би могъл с точност да си припомни силата на съществото, с което се беше сблъскал. Небето беше сиво. Дърветата се огъваха от студения вятър. Кафява трева, велурени сенки, игри с фризби, горещ шоколад. Целият свят чакаше истинското настъпване на зимата с първия сняг и нищо в този ноемврийски ден не издаваше присъствието на духове, напуснали телата, на обладани създания или други подобни неземни феномени.
Ще играем ли, татко? Попита Тоби, подмятайки фризбито. Добре, малко. Но не тук. Не в това. Щеше да прозвучи много глупаво да каже не в това гробище. Със същия успех можеше да опули очи, да разпери ръце, да се заклати и да завие като в някой от старите филми за зомбита. Вместо това каза. Не толкова близо до гората. По-добре. При конюшнята. Понесъл фризбито, Тоби избяга от гробището. В движение той извика. Който стигне последен, е маймуна. Джак не тръгна да гони момчето. Свира мене, за да се предпази от студения вятър, пъхна ръце в джобовете и се загледа в четирите гроба, отново разтревожен, че само този на Клотърмас беше плосък отгоре и обрасъл с трева. В главата му се зародиха идиотски мисли. Подобни на някой стар филм на ужасите. Кръдци на гробове и таласъми. Оскверняване. Сатанински ритуали в гробищата на лунна светлина. Дори като се имаше предвид преживяването му с Тоби, неговите най-мрачни мисли бяха прекалено маниакални, за да обяснят защо само един от четирите гроба изглеждаше необезпокояван от дълго време. Той обаче си каза, че обяснението сигурно щеше да звучи логично и смислено и нямаше изобщо да бъде тайнствено и зловещо. Отново си припомни част от разговора, който беше водил с Тоби. Какво правят те там долу? Какво е смърт? Какво е живот? Нищо не съществува вечно. Всичко. Нищо. Всичко става. Става какво? Мен. Всичко става мен. Джак усещаше, че притежава достатъчно парчета, за да сглоби поне част от мозайката. Той просто не знаеше как се сглобяват тези парчета. Или не можеше да види. Може би отказваше да ги сглоби, защото дори малкото парчета, с които разполагаше, щяха да разкрият едно кошмарно лице, нещо, с което по-добре да не се срещаше. Искаше да знае или мислеше, че иска, но неговото подсъзнание го възпираше. Когато вдигна очи от трите разровени гроба, вниманието му беше привлечено от нещо, което се люлееше върху надгробната плоча на Томи. Беше се заклещило в една тясна цепнатина между хоризонталната основа и вертикалния гранитен блок. Беше черно перо, дълго около 8 см. Беше развявано от вятъра. Джак вдигна глава и се вгледа в зимния свод над него. Небето сякаш падаше все по-ниско. Сиво и мъртвешко. Като пепел. Небе на крематориум. Нищо обаче не помръдваше освен големите маси облаци. Наближаваше буря. Обърна се към отвора в каменната стена, мина по край стълбовете и тръгна към конюшнята. Тоби почти беше стигнал до дългата правоъгълна сграда. Той се спря рязко, погледна назад към баща си и помаха. Хвърли фризбито във въздуха. Дискът проряза празното пространство, после зави на юг и хвана попътен вятър. Като космически кораб от друг свят то се понесе по мрачното небе. Много по-високо, отколкото можеше да достигне което и да е фризби, под надвисналите облаци, самотна птица кръжеше над момчето. Като ястреб, който дебне плячката си, макар че много скоро беше гарван, отколкото ястреб. Кръжеше ли кръжеше? Парче от мозайката в формата на гарван. Плъзгаше се, носен от изкачващите се въздушни течения. Тих като кръвожаден ловец от кошмарите, търпелив и загадъчен. 18-та глава. След като изпрати Джак да види какво прави Тоби в гробището, Хедър се върна в стаята, където работеше с компютрите си. Тя гледа през прозореца как Джак изкачи хълма и отиде в гробището. Той стоя с момчето в продължение на минута, после клекна до него. От разстояние всичко изглеждаше нормално, нямаше защо да се притеснява. Очевидно обаче имаше за какво да се притеснява. От всичко, което се беше случило напоследък. Седна в стола си, въздъхна заради прекомерната си майчинска загриженост и отново съсредоточи вниманието си върху компютрите. Тя сложи хард диска на всяка от машините, направи тестове и провери дали програмите са на мястото си и дали нещо не се е счупило по време на местенето. По-късно Хедър ожедня и преди да отиде в кухнята, за да си вземе пепси, се приближи до прозореца, за да види какво правят Джак и Тоби. Те бяха почти извън нейното полезрение, близо до конюшнята. Подхвърляха си фризбито. Ако се съдеше по сивото навъсено небе и по това колко ледено студен беше прозорецът, когато го докосна, снегът всеки момент щеше да завали. Тя гореше от нетърпение да го види. Може би промяната във времето щеше да промени и нейното настроение. Щеше да й помогне накрая да се освободи от градската си паника, която я тормозеше.
Щеше да е трудно да се придържа към старата си параноя, останала от живота в Лос-Анджелис, при положение, че сега щяха да живеят в една приказна бяла страна на чудесата, блестяща и чиста, като идилична сцена върху коледна картичка. Отвори кутия Пепси и я наля в чашата. Тогава чу двигателя на идваща насам кола. Помисли, че сигурно Пол Янблът е решил да направи неочаквано посещение и взе жълтия бележник от хладилника. Сложи го на плота, за да се подсети да му го даде, преди да си тръгне. Докато отиде в коридора, отвори вратата и излезе на предната веранда, колата паркира пред вратите на гаража. Не беше бялото бронко на Пол. Беше подобен на него метал-носен джип, по-голям от техния експлорер, но от друг модел, който тя не беше виждала. Запита се дали изобщо някой по тези места кара лека кола. Но, разбира се, че беше видяла достатъчно коли в града и при супермаркета. Дори там обаче пикапите и джиповете 4L4 бяха много повече от леките автомобили. Слезе по стълбите и прекоси двора, за да стигне до алеята и да посрещне посетителя. Поискай се да беше се спряла за малко, за да си облече якето. Студът проникваше дори през дебелата и фланелена риза. Мъжът, който излезе от джипа, беше около 30 годишен, с разрошена кестенява коса, с грубовати черти и светло кафяви очи. Здравейте! Вие трябва да сте госпожа МакГарви. Точно така, каза тя и пое протегнатата ръка. Травис Потър. Приятно ми е да се запознаем. Аз съм ветеринарът в Иглсруст. Един от ветеринарите. Навсякъде има конкуренция. В задната част на джипа се изправи голям златен ретривър. Той махаше с рошавата си опашка и гледаше дружелюбно през страничния прозорец. Потър каза. Красив е, нали? Тези кучета са направо великолепни. Той чисто кръвна порода ли е? Възможно най-чисто кръвна. Джак и Тоби завиха при ъгъла на къщата. Очевидно бяха тичали от конюшнята до тук. Хедър ги представи на ветеринара. Джак пусна фризби и той се здрависа. Но Тоби беше толкова очарован от кучето, че забрави всякакво възпитание и отиде направо при джипа, за да погледне отблизо пътника в багажника на колата. Трепереща, Хедър каза. Доктор Потър. Травис, моля. Травис, искаш ли да влезеш за чашка кафе? Да, влез вътре и ни погостувай малко, добави Джак, сякаш беше живял в провинцията цял живот. Остани за вечеря, ако искаш. Съжалявам, няма да мога, отвърна Травис. Благодаря за поканата все пак. Ще остана отвън съвсем за малко, ако не възразявате. Точно сега имам да направя няколко посещения. Няколко болни коне, които се нуждаят от грижи, крава с възпалено копито. Заради бурята, която се задава, искам да се прибера у дома колкото се може по-скоро. Той погледна часовника на ръката си. Вече е почти 4 часа. Чухме, че щяло да навали до 25 см сняг, подхвърли Джак. Не сте чули последните новини. Първата буря е набрала сила, а втората ще бъде не по-късно от ден след нея. По-скоро няколко часа. Така че сигурно ще достигне до 60 см. Хедър беше доволна, че сутринта си напазаруваха и че шкафовете им са добре заредени. Както и да е, каза Травис. Този приятел е причината, поради която се отбих. Отиде при Тоби. Джак прегърна с една ръка Хедър и двамата застанаха зад Тоби. Травис допря два пръста до прозореца и кучето заблиза от другата страна на стъклото. Изскимтя и започна да върти опашка. Този приятел е с много благ характер. Така ли е, Фалстаф? Казва се Фалстаф. Наистина ли? Попита Хедър. Не ви се вярва, нали? Но той е на 2 години вече и е свикнал с това име. Чух от Пол Янблът, че си търсите точно такова животно като Фалстаф. Тоби отвори уста от изненада и погледна към Травис. Продължавай да си държиш така широко отворена устата и някоя птица ще си направи в нея гнездо, пошегува се Травис и се усмихна към Хедър и Джак. Това ли търсехте? Точно това, отвърна Джак. Но си мислехме за малко кутре, добави Хедър. С Фалстаф ще се радвате достатъчно и няма да ви прави бели, каквито прави едно кутре. Той е на 2 години, зрял, опитомен, с добри обноски. Няма да ви намокри килима или да ви сдъвче мебелите. Но все още е младо куче, пред него има много години. Интересува ли ви? Тоби погледна притеснено, сякаш не вярваше, че подобно хубаво нещо може да му се случи, без да се възпротивят родителите му или без да се разтвори земята и да го погълне. Хедър хвърли поглед към Джак и каза. Защо не?
Погледна към Травис и повтори. Защо не? Да. Извика момчето. Те отидоха до задната част на джипа и Травис отвори вратата. Фалстаф изскочи на земята и веднага започна да дошива одушевено краката на всички. Въртеше се в кръгове, удряше краката им с опашката си, ближеше ръцете им, когато искаха да го погалят. Когато се успокои, той избра да седне пред Тоби и вдигна лапа за поздрав. Той може да се здрависва. Възкликна момчето. Той знае много номера, каза Травис. Откъде е? Попита Джак. От едно семейство в града, Леона и Харис и Куист. Те гледаха ритривъри през целия си живот, Фалстаф беше последният. Изглежда толкова симпатичен. Травис кимна. Тъжна история. Преди година Леона се разболя от рак, почина след 3 месеца. Няколко седмици преди това Хари получи удар и лявата му ръка се парализира. Речта му е затруднена, а паметта му не е много добра. Трябваше да отиде в Денвър при сина си, но те не желаеха кучето. Хари плака като дете, когато се сбогува с Фалстаф. Обещах му да намеря добър дом за неговия любимец. Тоби беше коленичил и прегръщаше златния ритривър, който пък от своя страна го ближеше по лицето. Ние ще му дадем най-добрия дом, нали? Мамо, нали, татко? Хедър каза на Травис. Колко мило от Пол Янблъд да се сети за нас. Ами, той чу, че синът ви споменал, че иска куче. А това не е голям град, тук всички се познават. Имаме достатъчно време, за да се занимаваме с работите на другите. Той се усмихна широко и чаровно. Студеният вятър се беше усилил. Травис, каза Хедър, сбогувайки се с него, кога можеш да дойдеш на вечеря? Ами, може би другата неделя. Другата неделя, уговорихме се. В 6 часа. На Тоби каза. Ела, хайде да влизаме вътре. Искам да си играя с Фалстаф. Ще се опознаете в къщата, настоя тя. Отвън е прекалено студено. Той има козина, протестира момчето. За теб се притеснявам, глупчо. Носът ти ще измръзне и ще стане черен като на Фалстаф. На половината път до къщата кучето спря и погледна назад към Травис Потър. Ветеринарът му помаха да си върви и това, изглежда, беше достатъчно разрешение за Фалстаф. Той ги придружи по стълбите и в топлия коридор. Травис Потър беше взел със себе си един 25 кг чувал с храна за кучета. Извади го от багажника на своя Range Rover и го сложи на земята до задната гума на колата. Помислих, че сигурно няма да имате кучешка храна, ако изведнъж някой дойде с златен ритривър. Той обясни какво и по колко трябва да се дава на куче като Фалстаф. Какво ти дължим? Попита Джак. Нищо не ми струва. Просто правя услуга на бедния Хари. Много мило от твоя страна. Благодаря. Но за кучешката храна? Не се притеснявайте за нея. От сега нататък Фалстаф трябва да бъде вакциниран и да минава основни прегледи. Когато го доведете при мен, ще ви оскубя доста. Той се усмихна и затвори задната врата. Те се преместиха зад едната страна на роувера, като го използваха като заслон от ледения вятър. Травис каза. Разбрах, че Пол ти е разказал за Едуардо и енотите. Не исках да тревожа жена ти. Тя не се плаши лесно. Ще й кажеш ли? Не. Не знам защо. Сигурно. Защото вече много ни се струпа на главите, една година проблеми, много промени, както и да е, Пол не ми каза кой знае колко. Само че енотите се държали странно посред бял ден навън, бягали в кръг и после направо издъхнали. Мисля, че това не е било всичко. Травис се поколеба. Подпря се на ровера и леко наведе глава, за да се предпази от вятъра. Мисля, че Едуардо криеше нещо от мен. Онези миещи мечки бяха правили нещо по-странно, отколкото той ми разказа. Защо ще крия от теб? Трудно е да се каже. Беше особен човек. Сигурно. Не знам. Сигурно е видял нещо, което е мислил, че ще прозвучи смешно, ако го разкаже. Нещо, в което е предположил, че няма да повярвам. Беше много горд. Не би говорил за нищо, което може да накара другите да му се присмиват. Някакви предположения какво е могло да бъде? Не. Главата на Джак стърчеше над ровера и вятърът не само, че брулеше лицето му, но сякаш белеше кожата от лицето му. Той се облегна върху колата, наведе се и се прикри, също като ветеринара. Вместо да се гледат един друг, докато говореха, те гледаха надалеч към земята на юг. Джак каза.
Ти мислиш като Пол, че Едуардо е видял нещо, свързано с енотите, което е причинило неговия инфаркт ли? И го е накарало да зареди пушката ли? Не знам. Може би. Не бих изключил този вариант. 2 седмици и нещо преди да умре, говорих с него по телефона. Проведохме интересен разговор. Повиках го, за да му дам резултатите от пробите на енотите. Смъртта им не се дължеше на никоя позната ми болест. Мозъчен отук. Точно така. Но без видима причина. Искаше да разбере дали само съм взел проби от мозъчната тъкан, или съм направил пълна дисекция. Дисекция на мозъка. Да. Попитаме дали съм изследвал подробно гръбначните им стълбове и дали не е имало нещо прикрепено към тях. Когато го попитах какво има предвид, той ми отвърна, че можело да изглежда като тумор. Да изглежда. Ветеринарът обърна глава надясно, за да погледне Джак в очите. Чу го по същия начин, по който и аз, продължи Травис, забавен начин да се каже, нали? Не било тумор. Можело да изглежда като такъв, но не било истински тумор. Попитах го дали не крие нещо от мен, но той се закле, че не крие нищо. Казах му да ме повика веднага, щом забележи животни да се държат странно като онези еноти. Катерици, зайци, каквито и да е, но той не ми се обади. 3 седмици след това умря. Ти ли го откри? Все не ми отговаряше по телефона, когато звънях. Дойдох да видя какво прави. Тук го и намерих. Лежеше пред отворената врата и стискаше пушката. Не е стрелял с нея. Не. Сърдечният удар го беше поразил бързо. От вятъра високата трева на поляната се люшкаше на кафяви вълни. Полята наподобяваха развълнувано бурно море. Джак много се колебаеше дали да разкаже на Травис за случилото се в гробището малко преди той да дойде. Да опише преживяното обаче беше трудно. Можеше да посочи основните събития, да си припомни странната размяна на реплики между него и Тоби образното нещо. Но нямаше думи, сигурно изобщо не съществуваха такива думи, да опише точно какво беше почувствал, чувствата бяха в основата на станалото. Не можеше да пресъздаде и малка част от свръхестествената природа на срещата. За да спечели време, Джак каза. Имаш ли някакви теории? Подозирам, че е била замесена токсична субстанция. Да, знам, по тези места няма много складирани промишлени отпадъци. Но съществуват естествени токсини, които могат да причинят побъркване на дивите животни, да ги накарат да се държат като хората. Ами ти, видя ли нещо странно, откакто дойдохте? Всъщност, да, на Джак му олекна, че позите, които двамата бяха заели, допускаха възможността да не гледа право в очите ветеринара. Той разказа на Травис загарване на прозореца онази сутрин и как по-късно птицата кръжа над него и Тоби, докато играха с фризбито. Любопитно, отбеляза Травис. Предполагам, че може да има някаква връзка. От друга страна, няма нищо странно в подобно поведение, дори и тропането с клюна по стъклото. Гарваните могат да бъдат много смели. Още ли се навърта наоколо? Двамата се изправиха и погледнаха към небето. Гарванът не се виждаше. В този вятър птиците търсят подслон, обясни Травис и се обърна към Джак. Нещо друго освен гарвана. Тази работа с токсичните субстанции убеди Джак да не разказва за гробището. Те говореха за 2 напълно различни и противоположни мистерии – отрова срещу свръхестественото, токсични субстанции срещу духове и демони, и неща, които изскачат през нощта. Случката в гробището беше напълно субективно преживяване. Дори и поведението на гарвана. Тя по никакъв начин не доказваше факта, че нещо странно се е заселило в Ранчо Куотермас. Джак нямаше доказателства, че изобщо тя е станала. Тоби не помнеше нищо от станалото и не би могъл да подкрепи неговия разказ. Ако Едуардо Фернандес беше видял нещо особено и го беше скрил от Травис, Джак одобряваше постъпката на стареца и го разбираше. Ветеринарът беше обзет от идеята, че са замесени рядко срещащи се вещества. Заради мозъчния отук, който беше констатирал при аутопсията на енотите. Той едва ли би се съгласил да слуша сериозно приказки за духове, обладания и зловещи разговори, водени в гробището с същество от отвъдното. Нещо друго освен гарвана. Попита Травис. Джак поклати глава. Това е всичко. Може би това, което е довело до смъртта на миещите мечки, вече е свършило. Може и никога да не разберем. Природата понякога прави много странни номера. Джак дръпна рукава на якето си и погледна часовника си. Доста дълго те задържах.
А ти сигурно искаш да приключиш с обиколката, преди да завали. Не съм се и надявал. Но ще се постарая да се прибера у дома, докато не е натрупало толкова, че и роувърът да не може да се справи. Двамата си подадоха ръце и Джак каза. И да не забравиш, другата седмица си канен на вечеря в 6. Ако имаш приятелка, нека дойде и тя. Травис се усмихна. Като ме гледа човек, не би казал, че някоя би поискала да се свърже с мен. Но всъщност имам приятелка. Казва се Джанет. Ще ми е приятно да се запознаем. Джак отмести 25-килограмовия чувал с кучешка храна от ровера и застана отстрани на алеята, докато ветеринарят обърна джипа и си замина. Травис под погледна в огледалото за обратно виждане и помаха. Джак също му помаха и остана така, докато роуверът изчезна зад завоя и зад хълма, точно преди да продължи по селския път. Денят беше станал по-мрачен, отколкото преди да дойде ветеринарният лекар. Желязо вместо пепел. Сиво като в затвор. Сивото небе и черно-зелените фаланги от дървета изглеждаха застрашително потискащи като стени от бетон и камък. Духаше студен вятър, примесен с боровия аромат и лекия мирис на озон от високопланинските течения, докарани от северозапад. Дебелите клони на боровете издаваха тих стон, разклащани от стремителната въздушна река. Травистите поляни им акомпанираха с едва доловим шепот. Страхите на къщата издаваха звуци, подобни на тези на умиращи бухали с счупени криле. Природната провинциална гледка беше красива дори и при това мрачно затишие пред буря. Всичко беше толкова мирно и спокойно, както си го бяха представили, когато бяха дошли от Юта. В този миг обаче никой от описанията от пътеводителите не можеше точно да представи атмосферата. Само една дума. Самотно. Беше най-самотното място, което Джак МакГарви беше виждал досега. Необитаемо надлъж и нашир, далеч от съседите и квартала, които, ако се наложеше, можеха да те утешат. Той нарами чувала с кучешката храна. Голямата буря се задаваше. Влезе вътре и заключи вратата. От кухнята долетя смях и той влезе да види какво става. Фалстаф стоеше на задните си лапи, предните бяха вдигнати във въздуха и гледаше към парчето пушена наденица, което Тоби държеше над него. Татко, виж, той знае как да моли, каза детето. Ритривърът се облиза. Тоби пусна наденицата. Кучето я лови във въздуха, изгълта я и се замоли за още. Не е ли страхотен? Попита детето. Да, съгласи се Джак. Тоби е по-гладен от кучето. Хедър извади голяма тенджера от шкафа. Той не е обядвал и сутринта не си изяде бисквитите, които му дадох, когато излезе навън. Какво ще кажете да вечеряме по-рано? Чудесно, отвърна Джак и остави чувала в ъгъла. Реши да потърси някой шкаф за него по-късно. Има спагети. Идеално. Имаме френски хляб. Ще направиш ли салатата? Разбира се, каза Джак, докато Тоби даваше на Фалстаф друго парче наденица. Като напълни тенджерата с вода на мивката, Хедър добави. Травис Потър ми се струва доста мил човек. Да, и аз го харесвам. Той ще дойде с приятелката си на вечеря другата неделя. Казва се Джанет. Хедър се усмихна. За пръв път, откакто пристигнаха в ранчото, беше щастлив. Ще ставаме приятели. Така мисля, каза той. Когато извади от хладилника домати, целина и маруля за салатата, Джак с облегчение установи, че нито един от прозорците на кухнята не гледа към гробището. Тоби се втурна в кухнята заедно с кучето и останал без дъх, извика. Сняг. Хедър отмести очи от тенджерата с вряща вода и спагети, обърна се към прозореца и видя как падат първите снежинки. Те бяха големи и пухкави. Вятърът беше отихнал за малко и снежинките падаха, като се въртяха във въздуха. Тоби отиде бързо до северния прозорец. Кучето го последва, сложи предните си лапи на перваза, застана до него и също се загледа в чудото. Джак остави настрани ножа, с който режеше доматите, и също отиде до прозореца. Застана зад Тоби и сложи ръце на раменете му. Първият ти сняг, отбеляза той. Но не и последният. Отвърна ентусиазирано момчето. Хедър разбърка соса и се присъедини към семейството си до прозореца. Сложи едната си ръка около раменете на Джак, а с другата почеса Фалстаф по главата. За пръв път от толкова време се почувства спокойна. Нямаха никакви финансови затруднения. Джак се беше възстановил напълно, а опасностите на градските училища и улици бяха далеч от Тоби. Хедър вече можеше да загърби лошите спомени за Лос-Анджелис.
Имаха куче. Сприятеляваха се с нови хора. Беше убедена, че странните притеснения, които я обземаха, откакто пристигнаха в Ранчо Куотермас, щяха да престанат. Беше живяла в страх в града толкова дълго, че паниката й беше станала хронична. В провинциална Монтана нямаше от какво да се притеснява. Тук нямаше улични престрелки между местни банди, кражби на коли, обири на магазини, при които често се извършваха убийства. Наркодилери не предлагаха кокаин на всеки ъгъл, нямаше улични крадци. Невръстни хулигани не обикаляха из кварталите за плячка и после не се изпаряваха из многобройните улици на града. Следователно нейният навик да се страхува от нещо беше довел до халюцинации за непознати врагове фантоми, които я бяха споходили през първите няколко дни по тези земи. Сега всичко беше свършило. Тази глава беше затворена. Тежките мокри снежинки падаха по земята и постепенно завладяваха тъмния терен. От време на време някоя се лепеше по стъклото и се разтапяше. В кухнята беше уютно и топло, носеше се аромат на спагети и доматен сос. Нищо не можеше така да предизвика асоциации с задоволство и благоденствие, както добре затоплената и уютна стая, докато през прозорците се вижда скован от зимата свят. «Красиво е», каза тя очарована. «Уха, сняг!» възкликна Тоби. «Сняг, истински сняг!» Те бяха едно семейство. Съпруга, съпруг, дете и куче. Заедно и в безопасност. От тук нататък щеше да мисли само като МакГарви, никога повече като Бекърман. Щеше да възприеме позитивния поглед върху нещата и да се пази от песимизма, който и беше фамилно наследство и остатък от живота в големия град. Накрая се чувстваше свободна. Животът беше хубав. След вечерята Хедър реши да вземе една гореща вана. Тоби отиде в хола с Фалстаф, за да гледа на видео Бетовен. Джак се отправи към кабинета, за да види какви оръжия има. Освен тези, които донесоха от Лос-Анджелис, колекцията, която Хедър значително беше разширила след престрелката при бензиностанцията на Аркадиан, съндъкът въгъла беше натъпкан с ловни пушки, пушка-помпа, 22 калибров пистолет, 45 калибров револвер Колт и боеприпаси към тях. Той спря избора си върху три оръжия от техния арсенал. Красиво изработен 38 калибров Колт, едрокалибрена пушка помпа с пистолетна дръжка Мосберг и едно микроузи същото като това, което Ансън Оливър беше използвал. Само че този картечен пистолет беше с напълно функциониращ автоматичен режим на стрелба. Узито беше купено на черния пазар. Странно беше, че жената на полицай се нуждаеше от незаконно придобито оръжие. Още по-странен беше фактът, че за нея беше толкова лесно да го купи. Затвори вратата на кабинета и застана пред бюрото. С бързи движения започна да приготвя трите оръжия. Не искаше да предприема подобни предпазни мерки в присъствието на Хедър. Тогава трябваше да й обясни защо смята за необходимо това. Тя беше щастлива и той не искаше да разваля настроението й, докато, и освен ако, не станеше наложително. Инцидентът в гробището беше плашещ. Въпреки че се чувстваше застрашен обаче, горе на хълма не беше последвал никакъв физически удар и не беше нанесена никаква вреда. Страхуваше се повече за Тоби, отколкото за себе си, но истинският му син се беше върнал и в крайна сметка всичко беше свършило добре. И всъщност, какво толкова се беше случило? Не искаше да си припомня какво беше усетил интуитивно, едно призрачно и енигматично присъствие. И не по-осезаемо физически от вятъра. Сега все повече му се струваше, че срещата изобщо не се е състояла и много скоро е била сън. Той заради 38 калибровия револвер и го сложи на бюрото. Можеше да й каже за енотите, разбира се, макар че самият той никога не ги беше виждал и те не бяха причинили вреда на никого. Можеше да й каже за пушката, която Едуардо Фернандес е стискал здраво, когато е умрял. Но старецът не беше повелен от неприятел, който можеше да бъде надвит от ловни съчми. Беше го поразил сърдечен инфаркт. Инфарктът беше също толкова страшен и опасен, но не беше убиец, който можеше да бъде спрян от огнестрелно оръжие. Напълни с патрони Мосберга, вкара един в цевта и после сложи още един допълнителен патрон в тръбовидния пълнител. За всеки случай, Едуардо беше приготвил своята пушка-помпа по същия начин малко преди да умре. Ако се опиташе да обясни всичко случило се на Хедър сега, той само щеше да я разтревожи на празно. Може би нямаше никаква опасност. Сигурно никога повече нямаше да се изправи лице в лице, с каквото и създание да беше онова от гробищата.
Един единствен подобен епизод беше достатъчен контакт с свръхестественото. Другите хора нямаха възможност да изпитат и това през живота си. Ще чака, за да види какво ще стане по-нататък. Ще се надява нищо да не се случва. Но ако нещо стане и ако получи конкретно доказателство за съществуваща опасност, тогава може би ще трябва да й разкаже. Сигурно тяхната буреносна година още не беше свършила. Микрозито имаше два пълнителя, закрепени един към друг под прав ъгъл. Двата общо побираха 40 патрона. Тежестта им придаваше допълнително чувство за сигурност. Повече от 2 кг смърт чакаха да бъдат изстреляни и пуснати на воля. Той не можеше да си представи такъв враг диво същество или човек, с което не би могло да се оправи Озито. Сложи колта в най-горното чекмедже от дясно, по-близо до дъното. Затвори чекмеджето и излезе от кабинета с другите две оръжия. Преди да се промъкне през хола, Джак изчака, докато чу смеха на Тоби. После надникна в стаята. Момчето беше съсредоточило вниманието си в телевизора заедно с Фалстав до него. Джак забърза към кухнята в края на коридора. Сложи Озито в килера зад подредените кутии с корнфлейкс и други зърнени готови храни, които със сигурност нямаше да бъдат взети поне до една седмица. Горе в тяхната спалня зад затворената врата от свързаната с стаята баня се чуваше бавна мелодия. Докато беше във ваната, Хедър беше пуснала радиото на една радиостанция, по която пускаха само стари хитове. Сега слушаше Мечтайки на Джони Бърнет. Джак бутна Мосберга под леглото, достатъчно навътре, за да не забележи Хедър пушката, когато оправя леглото сутрин. В същото време достатъчно близо, за да може да я грабне при необходимост. Поезия в движение на Джони Тилътсън. Музика от едни невинни времена. Джак дори не е бил роден, когато е била записана тази плоча. Седна на ръба на леглото и се заслуша в музиката. До известна степен се чувстваше виновен, че не е споделил страховете си с Хедър. Но не искаше да я притеснява. Тя беше преживяла толкова много. До някъде раняването и престоят му в болницата и се бяха отразили по-тежко на нея. Защото тя беше принудена да понася сама бремето на трудния живот, докато той се възстановяваше. Тя се нуждаеше от спокойствие. Сигурно нямаше причина за тревога. Няколко болни миещи мечки. Дързък малък гарван. Странно преживяване в гробището. Последното беше подходящ зловещ материал за някое телевизионно предаване от типа на неразгадани загадки, но не беше толкова опасно за живота, колкото стотиците неща, които можеха да се случат в ежедневието на един полицай. Зареждането и криенето на оръжията беше по-скоро инстинктивна реакция на презастраховане. Е, добре, беше сторил това, каквото щеше да стори всяко ченге на негово място. Беше се подготвил да служи и да пази звезда. Звездата Сърфант Протек Танго. Да служим и да пазим, девизът на американската полиция, Б. П. Р. По радиото в банята Боби Ви пееше Нощта има хиляда очи. Зад прозорците на спалнята снегът се беше усилил. Снежинките, които преди бяха мокри и пухкави, сега бяха станали малки, по-многобройни и сухи. Вятърът отново се беше усилил. Сред черната нощ се развяваха снежни завеси. След като майка му го предупреди да не разрешава на Фалстав да спи на леглото и след целувки за лека нощ, след като баща му също му каза да остави кучето на пода, а светлините бяха угасени, освен червената нощна лампа, след като майка му отново го предупреди за Фалстав, вратата на коридора беше наполовина притворена, след като мина достатъчно време, за да е сигурен, че нито майка му, нито баща му ще минат отново, за да проверят къде спири тривърът, то би седна на леглото. Потупа гостоприемно дюшека и прошепна. Тук, Фалстав. Ела, приятелю. Кучето дошеше съсредоточено около вратата, водеща към задните стълби. То тихо зави. Фалстав, повтори Тоби по-високо. Ела тук, момче, ела бързо. Фалстав го погледна, после отново пъхна носа си в рамката на вратата, като едновременно дошеше и скимтеше. Ела тук, ще играем на кола или космически кораб или на каквото поискаш, подкани го Тоби. Изведнъж надушило нещо, което не му хареса, кучето кихна два пъти и разтърси глава толкова силно, че дългите му уши шляпнаха шумно. След това отстъпи назад от вратата. Фалстав, рязко и нетърпеливо прошепна Тоби. Накрая кучето дойде при него, осветявано от червената лампа.
Светлината беше същата като в някой двигателен отсек на космически кораб или около лагерния огън на някой кълбойски фургон, спрял да пренощува в пустинната прерия на Дивия Запад. Или в някой страховит храм в Индия, където Индиана Джонс се промъкваше по коридорите и се опитваше да избяга от шайката зли хора, покланящи се на Кали, богинята на смъртта. Фалстаф скочи на леглото. Добро куче. Тоби го прегърна. После с заговорнически тон му прошепна. Добре, да видим сега. Намираме се на звезден изтребител на бунтовниците. В момента летим на ръба на рачешката мъглявина. Аз съм капитанът и главният стрелец. Ти си свръхинтелигентно извънземно от една планета, която обикаля в орбита около кучешката звезда. Освен това си телепат и можеш да четеш мислите на лошите извънземни, които летят в други звездни бойни кораби и се опитват да ни взривят. Те обаче не знаят това. Те не знаят. Те са раци с ръце вместо щипки. Нещо като това, рачешки ръце, штрак, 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 штрак. Те са много, ама много зли и свирепи. Когато една майка роди 8 или 10 от тях, те я нападат и я изяждат жива. Чуваш ли какво ти казвам? Фалстаф го гледаше умно в очите през цялото време на инструктажа и когато свърши, го облиза от брадичката до носа. Добре, значи вече знаеш. Сега да видим дали ще можем да надхитрим тези раци, като минем през хиперпространството. Ще прескочим половината галактика и те ще ни дишат праха. И така, какво трябва да направим най-напред? Да, правилно. Да сложим щитовете от космическа радиация, за да не бъде надупчен корабът ни, когато летим по-бързо от всичките микроскопични частици, през които ще минем. Той включи лампата за четене над главата си и хвана с ръка въженцето. Вдигаме щитовете. Изкомандва и спусна завесите на леглото. Изведнъж леглото се превърна в затворена капсула, която можеше с еднакъв успех да мине за каквото и да е транспортно средство, старомодно или футуристично, пътуващо бавно като ретроавтомобил или по-бързо от светлината през която и да е част на земното кълбо или извън него. Лейтенант Фалстаф, готови ли сме? Попита Тоби. Преди още да е започнала играта, ретривърът скочи и се шмугна през затворените завеси. Тоби грабна въженцето и дръпна пердетата. Какво ти става? Кучето отново беше при вратата за стълбите и дошеше. Знаеш ли, ушатко, това може да се възприеме като бунт. Фалстаф пак му хвърли бегъл поглед и продължи да разследва миризмата, която го беше впечатлила. Изправени сме пред ръкообразни, които се опитват да ни убият. Ако искаш ела да играеш куче. Тоби стана от леглото и отиде при ретривера при вратата. Знам, че не ти се пикае. Татко вече те извежда навън. Кучето отново изскимтя, издаде звук на отвращение, после отстъпи назад и тихо изръмжа. Няма нищо. Само някакви стъпала, това е всичко. Фалстаф оголи зъби. Той наведе глава сякаш се готвеше да се нахвърли срещу бандата ръкообразни, която щеше да нахлуе през вратата точно сега, штрак, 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 с пипала очи, които се виеха на половин метър над главите им. Глупаво куче. Ще ти покажа, ако не вярваш. Тоби отключи вратата и завъртя дръжката. Кучето изскимтя и се отдръпна. Тоби отвори вратата. На стълбите беше тъмно. Момчето включи лампата и пристъпи на площадката. Фалстаф се поколеба, погледна към наполовина отворената врата към коридора, сякаш искаше да се стрелне и да избяга от детската спалня. Ти си любопитният, напомни му Тоби. Сега ела, ще ти покажа, там има само стъпала. Кучето като че се засрами и излезе на площадката. Опашката му беше наведена толкова ниско, че краят й докосваше една от задните му лапи. Тоби слезе надолу три стъпала. Леко потрепери, когато първото изскърца, а после и третото. Ако майка му и баща му бяха долу в кухнята, те щяха да го забележат и да си помислят, че се опитва да си вземе сняг отвън, бос. За да го занесе в стаята си и да гледа как се разтапя. Което не беше чак толкова лоша идея. Запита се дали снегът може да се яде. Три стъпала, две изскърцвания и той спря, след което се обърна към кучето. Е, видя ли? Фалстаф с нежелание го последва. Двамата се отпуснаха по тясната спирала. Опитваха се да вдигат колкото се може по-малко шум. Е, поне един от тях се опитваше, като се движеше по-близо до стената, където стъпалата скърцаха по-малко. Другият обаче имаше ногти, които дращеха и тропаха по дървото. Тоби прошепна. Стълби, стъпала, виждаш ли? Можеш да слезеш по тях долу. Можеш да се качиш.
Голяма работа. Какво си мислеше, че има зад вратата, а? Кучешкият. С всяка следваща стъпка се показваше ново стъпало. Заради начина, по който се виеха стълбите, човек можеше да види само няколко стъпала с избеляла боя. Така че долната площадка можеше да е само на две стъпала разстояние, а можеше и да е на 100, на 500. Или може би трябва да се спускаш надолу и надолу, в кръг, 90 000 стъпала. И когато стигнеш края, ще се озовеш в центъра на земята, където има динозаври и изгубени градове. В кучешкия ад дяволът е котка, каза той на Фалстаф. Знаеш ли това? Голяма котка, ама много голяма. Стои на задните си лапи и има ногти като бръсначи. Надолу и надолу, бавно, стъпка по стъпка. Този голям дяволски котарак носи на метало от кучешка кожа и огърлица от кучешки зъби. Надолу и в кръг. И когато играе на топчета, стъпалата под краката им скърцаха. Той използва кучешки очи. Да, вярно е. Фалстаф изскимтя. Той е един много лош котарак, ама наистина лош. Те стигнаха края на стълбите. Вестибюла. Двете врати. Кухнята, прошепна Тоби и показа към едната от вратите. Обърна се към другата, задната веранда. Можеше да отключи вратата, да отиде на верандата, да си нагребе две шепи сняг, дори да трябваше да ходи чак до двора за него и да се върне в стаята си, без майка му и баща му да разберат. Можеше да си направи истинска снежна топка, първата му. Да я опита на вкус. Когато започнеше да се топи, щеше просто да я сложи в ъгъла на стаята и на сутринта нямаше да са останали никакви улики от неговата нощна разходка. Само вода. За която, ако някой я забележеше, можеше да обвини Фалстаф. Тоби се пресегна за дръжката на вратата. Ритривърът скочи, подпря се с предните лапи на стената до вратата и захапа китката на Тоби. Момчето изпищя от изненада. Фалстаф държеше челюстта си здраво върху китката, но не стискаше силно. Не искаше да го нарани, само го държеше и гледаше Тоби, сякаш, ако можеше да говори, щеше да му каже нещо от Родана. Не, не трябва да отваряш тази врата, забранено е, в никакъв случай не трябва да го правиш. Какво правиш? Прошепна Тоби. Пусни ме. Фалстаф отказваше да го пусне. Лигавиш ме, каза той, след като около китката му се проточиха кучешки лиги и потекоха надолу към ръкава на пижамата му. Ритривърът действаше леко с зъбите, като продължаваше да се стреми да не нарани господаря си, но в същото време му даваше ясно да разбере, че може да му причини малко болка, ако се наложи. Да не би мама да ти плаща да вършиш такива работи. Тоби пусна дръжката. Кучето отхлаби челюстта си, но не я свали от китката на Тоби, докато той не пусна и бравата. Фалстаф слезе от стената и отново застана на четири лапи. Тоби се загледа във вратата, питаше се дали ще може достатъчно бързо да я отвори преди кучето отново да скочи и да захапе китката му. Ритривърът го гледаше с повишено внимание. После се запита защо Фалстаф не го пуска да ходи навън. Кучетата можеха да усетят опасността. Сигурно отвън дебнеше мечка. Една от мечките, които татко му каза, че живеят в гората. Мечката можеше да те нападне и да отхапе главата ти толкова бързо, че дори нямаше да имаш време да изкрещиш. Можеше да схруска черепа ти като бисквитка, да изчисти зъбите си с някоя твоя костичка и на сутринта щяха да открият само окървавено парче от пижамата и може би някой пръст от крака, който мечката е пропуснала да изяде. Плашеше се от мислите си. Провери цепнатината между вратата и касата, за да се увери, че бравата наистина е заключена. Можеше да види как медното резе проблесна. Добре, беше в безопасност. Разбира се, Фалстаф се боеше и от горната врата. Беше любопитен, но се боеше. Не искаше да я отваря. Не искаше да слиза и надолу. Но никой не ги беше причаквал на стълбите. Със сигурност нямаше и мечка. Може би просто това куче беше плашливо. Татко ми е герой, прошепна Тоби. Фалстаф вдигна глава. Той е ченге герой. Не се бои от нищо и аз не се боя от нищо. Кучето го гледаше съсредоточено, сякаш искаше да каже, така ли? И какво от това? Тоби отново погледна към вратата. Можеше само леко да я разтвори. Да хвърли един бърз поглед. Ако имаше мечка на верандата, щеше да затръшне бързо вратата. Ако исках да изляза навън и да погаля мечка, щях да го направя. Фалстаф чакаше. Но вече е късно и аз съм изморен. Ако отвън има мечка, ще трябва да почака до утре сутринта.
Двамата с Фалстаф се върнаха в неговата стая. По стъпалата имаше разпръсната кал. Почувства я с босите си крака, когато слизаше надолу. Сега отново я почувства, докато се качваше. На площадката горе застана на един крак и избърса другия си, после повтори процедурата. Прекоси прага и затвори вратата. Заключи я. Загаси лампата на стълбите. Фалстаф стоеше при прозореца и гледаше навън към задния двор. Тоби отиде при него. Снегът валеше толкова силно, че на сутринта сигурно щеше да натрупа до 20 на сантиметра, може би дори 40. Подът на верандата беше побелял. Земята навсякъде беше абсолютно бяла, докъдето можеше да види. Той обаче не виждаше много надалеч, защото снегът валеше силно. Дори гората не можеше да види. Къщата на прислугата беше погълната от бели облаци сняг. Невероятно! Кучето се отмести от прозореца, но то би гледа снега още известно време. Когато започна да му се доспива, обърна се и видя, че Фалстаф лежи в леглото и го чака. Тоби се пъхна под завивките, а ретривърът остана отгоре. Да позволи на кучето да се свие под одеялото щеше да е прекалено. Така му казваше непогрешимият инстинкт на едно 8-годишно момче. Ако майка му и баща му го видеха така, щеше да си има големи неприятности. Пресегна се за въженцето, за да спусне завесите. Той и Фалстаф щяха да спят във влак, прекосяващ Аляска в лютата зима, за да участват в златната треска и да получат своя дял. След това Фалстаф щеше да се прекръсти на белия зъб. Но веднага, щом завесите започнаха да се затварят, кучето се изправи готово да скочи на пода. Добре, де, добре. Боже, каза Тоби и отново вдигна пердетата. Ретривърът легна до него отново, с лице към вратата, която водеше към задните стълби. Глупаво куче, промърмори момчето, докато се унасяше в сън. Мечките нямат ключове от вратата. В тъмнината, когато Хедър легна до него ухаеща на сапун, Джак знаеше, че ще трябва да я разочарова. Желаеше я, нуждаеше се от нея, но все още беше обсебен от случилото се в гробището. Докато споменът избледняваше и ставаше все по-трудно да пресъздаде в съзнанието си с точност преживените от него емоции, които бяха част от срещата, той многократно си я припомняше, като всеки път я разглеждаше от различен ъгъл. Опитваше се да извлече най-важното от нея, преди тя окончателно да избледнее. Разговорът с нещото, което беше приказвало чрез Тоби, беше за смъртта, таинствен, дори неразбираем, но определено за смъртта. Нищо друго не можеше да убие така сексуалното желание, както мислите за смърт, гробове и тленните останки на стари приятели. Поне така си мислеше той, когато тя го докосна, целуна го и му зашепна ласкави думи. Ала вместо това той откри, че не само беше готов, но направо гореше, не само можеше да го направи, но беше изпълнен с повече енергия, отколкото преди стрелбата през март. Беше страшно всеотдаен, но в същото време настояваше на своето. Еднакво послушен и агресивен, срамежлив и в същото време много опитен. Ентусиазиран като булка в първата си брачна нощ, сладък и жив, толкова невероятно жив. По-късно вече лежеше настрани, а тя се унасяше с гърди, допрени до гърба му. Лежаха като двойка страстно влюбени младежи. Тогава той разбра, че любенето с нея е било по същество отхвърляне на страшния, но привличащ по свой тъмен начин дух от гробището. Един ден разсъждение за смъртта се беше оказал невероятен, но перверзен афродизиак. Гледаше към прозорците. Завесите бяха дръпнати. По край стъклото профучаваха снежни призраци, танцуващи бели фантоми. Въртяха се под музиката, издавана от флейтата на вятъра. Танцуващи въздухове, бледи и студени, валсиращи и бледи, студени и въртящи се, въртящи се. В гъстата чернота слепешком усещаше пътя към дарителя, към предлагания мир и любов, удоволствие и радост, край на всички страхове, пълна свобода. Щяха да са негови само ако можеше да открие пътя, пътеката, истината. Вратата. Джак знаеше, че трябва само да открие вратата, да я отвори и цял свят от чудеса и красота щеше да се изправи пред него. После осъзна, че вратата се намира в самия него. Не трябваше да я търси, вървейки слепешката във вечния мрак. Толкова вълнуващо откритие. В самия него. Рай, рай. Вечна радост. Само да отвори вратата в самия него и да го пусне, да го пусне. Толкова е просто, само да го пусне. Искаше да го приеме, да се предаде, защото животът беше толкова тежък, когато не трябваше да е такъв.
Но нещо в него упорито се съпротивляваше и той усещаше разочарованието на дарителя отвъд вратата. Разочарование и нечовешка ярост. Той каза, хи мога, не, не мога, няма да го направя, не. Тогава изведнъж мракът стана тежък и се стегна около него с неизбежността на камък, който се оформи около измрял праисторически организъм през хилядолетията. Силен и безмилостен натиск. С този натиск дойде и жестокото твърдение на дарителя. Всичко става, всичко става мен, всичко, всичко става мен, мен, мен. Трябва да го послуша. Безполезно е да се съпротивлява. Да го пусне вътре. Рай, рай, радост за винаги. Да го пусне. То тропаше по душата му. Всичко става мен. Разтърсващи удари по цялото му тяло, блъскащи, удрящи. Колосални удари, които разтърсваха най-дълбоките основи на неговото съществуване. Пусни го вътре, пусни го вътре, пусни го вътре, пусни го вътре. Пусни го вътре, пусни го вътре, пусни го вътре, пусни го вътре. За кратко изпръщя и изпука като фада, като силен и бърз звук на електрическа дъга при контакт. Премина през мозъка му и Джак се събуди. Очите му рязко се отвориха. Лежеше неподвижно като вцепенен. Беше толкова уплашен, че не можеше да мръдне. Тела са. Всичко става мен. Кукли. Заместители. Джак никога преди не се беше будил толкова рязко или толкова мигновено. В един миг сънува и в следващия вече е буден, нащрек и трескаво мисли. Заслушан в лудобиещото си сърце, той знаеше, че сънят всъщност не е бил сън. Не в нормалния смисъл на думата, а нахлуване, общуване, контакт, опит да бъде сломена неговата воля, докато той спи. Всичко става мен. Тези три думи сега не му се струваха толкова загадъчни, колкото преди. По-скоро бяха арогантна и нагла демонстрация на превъзходство и надмощие. Бяха изречени както от невидимия дарител в съня, така и от омразното създание, с което вчера беше разговарял чрез Тоби в гробището. И в двата случая, буден и заспал, Джак беше усетил присъствието на нещо нечовешко, властно, враждебно и злонамерено. Нещо, което безмилостно би убило невинна душа, което предпочиташе да руши и да доминира. Изведнъж му се догади и това предизвика спазми в стомаха му. Почувства се студен и омърсен отвътре, покварен от опита на дарителя да установи контрол и да свие гнездо в него, макар че не беше успял. Знаеше със сигурност, че този враг е реален, не призрак или демон, не само параноидно шизофренична халюцинация на един болен мозък, а създание от плът и кръв. Без съмнение плътта му беше неимоверно странна. А кръвта му нямаше да бъде определена за такава от който и да било лекар. Но въпреки това си бяха плът и кръв. Той не знаеше какво беше това нещо, откъде беше дошло или от какво се беше родило. Знаеше само, че то съществува. И че се намира някъде в Ранчо Куотермас. Джак лежеше на една страна, но Хедър вече не беше допряна до него. Беше се обърнала на другата страна. Снежни кристали тропаха по прозореца, като прецизно регулиран астрономически часовник, който отмерваше всяка стотна от секундата. Вятърът, който брулеше снега, тихо бръмчеше. На Джак му се стори, че слуша бръмченето на тиха и тайна космическа машина, която се движи из Вселената и обикаля без спир в кръг. Той отметна завивките, седна, стана. Хедър не се събуди. Нощта продължаваше да властва, но от изток се беше показала бледосива светлина, която беше предвестник на новия ден. Джак се опита да надвие гаденето и се изправи. Треперенето му го обезпокои повече от неразположението на стомаха. В спалнята беше топло, а той трепереше. Въпреки това отиде до своя гардероб, тихо отвори вратата, извади джинси и риза и ги навлече. Вече буден, не чувстваше ужаса, който го беше извадил от съня, но продължаваше да трепери от страх. И се притесняваше за Тоби. Излезе от тяхната спалня с намерението да провери стаята на сина си. Фалстаф лежеше в сенчестия коридор на втория етаж и съсредоточено се взираше през отворената врата на спалнята, която се намираше до тази на Тоби. Там Хедър беше подредила компютрите си. Странна и бледа светлина се прокрадваше от вратата и осветяваше козината на кучето. То седеше неподвижно като статуя и напрегнато. Четвъртитата му и масивна глава беше приведена надолу и издадена напред. И не махаше с опашката. Когато Джак го доближи, той скимтя приглушено и раздразнено. От стаята се чуваше тихо тракане на компютърна клавиатура. Някой пишеше бързо. Тишина. После нов откос от набиране на букви.
В кабинета на Хедър пред един от компютрите седеше Тоби. Блясъкът от монитора с голям размер, който беше обърнат с гръб към Джак, беше единственият източник на светлина в бившата спалня. Светеше много по-ярко, отколкото беше отразената светлина в коридора. Направо къпеше момчето в плавно сменящи се сенки от синьо, зелено и пурпурно, внезапен изблик на червено, оранжево, после пак синьо и зелено. Извън прозореца зад Тоби продължаваше да царува нощта, тъй като началото на сивия изгрев още не се виждаше от тази страна на къщата. Снежинките се удряха в стъклото и бързо се превръщаха в сини и зелени паяти на светлината на монитора. Джак пристъпи прага на стаята и каза: «Тоби». Момчето изобщо не отмести поглед от екрана. Малките му ръце се движеха по клавиатурата и предизвикваха серия от енергично тракане. Машината не издаваше никакъв друг звук, нищо от обикновените пиукания и чегъртания. Можеше ли Тоби да пише на компютър? Не. Поне не и така, с такава лекота и бързина. Очите на момчето светеха и в тях се отразяваха изкривените образи от екрана пред него, виолетово, смарагдово, проблясък на червено. «Хей, хлапе, какво правиш?» Детето не отговори на въпроса. Жълто, златисто, жълто, оранжево, златисто, жълто светлината сякаш се излъчваше не от компютърен екран, а идваше от лятно слънце и се отразяваше в леко развълнуваната водна повърхност на езеро, като осветяваше лицето на Тоби. Жълто, оранжево, кехлибарено, жълтеникаво кафяво, жълто. На прозореца въртящите се снежинки блестяха като златен прах, горещи искри, светулки. Джак прекоси стаята, като потръпна. Усещаше, че нормалността не се е върнала, когато се събуди от кошмара. Кучето го последва. Двамата заедно заобиколиха единия край на L-образната работна площ и застанаха от едната страна на Тоби. По компютърния екран отляво надясно в бърза последователност се изреждаха най-различни цветове. Те се вливаха едни в други, после избеляваха, ставаха ту по-ярки, ту по-тъмни, виеха се, пулсираха. Електронен калейдоскоп, в който никоя от безкрайно трансформиращите се фигури нямаше прави очертания. Беше много пъстър монитор. Джак не беше виждал никога преди подобно нещо. Сложи ръка на рамото на сина си. Тоби потрепна. Не се обърна и не каза нищо, но едва забележима промяна в нагласата му подсказа, че вече не беше омагьосан от монитора, както когато Джак застана на прага на стаята. Пръстите му отново затракаха по клавишите. «Какво правиш?» – попита го Джак. «Говоря»,